6. Любов. Станчион ме отведе на сцената и донесе стол без подлакътници. След това отиде в предната част на подиума да си бъбри с публиката. Метнах плаща си върху облегалката на стола, докато светлините започнаха да гаснат. Сложих очукания си кълъв на пода. Той беше по упърпан дори и от мен самия. Някога беше доста хубав, но това беше преди много години и на много километри разстояние. Сега кожените панти се бяха напукали и се огъваха трудно, а корпусът толкова се бе износил на някои места, че бе изтънял като пергамент. Беше останала само една от оригиналните закопчалки, фино изработена от ковано сребро. Бях подменил останалите с каквото бях успял да намеря и избуклуците, така че сега калъфът беше окичен и с закопчалки от лъскав месинг и матово желязо, които никак не си пасваха. Но вътре в калъфа. Имаше нещо съвсем различно. Там беше причината утре да ми се налага да се боря за по-ниска такса за обучение. Здраво се бях пазарил за лютнята и въпреки това, тя ми струваше повече пари от всичко, което някога бях купувал през живота си. Толкова пари, че не можех да си позволя нов кълъв, който да е подходящ по размер за нея и се наложи да оплътня стария с парцали. Дървото беше с цвят на тъмно кафе или прясно изкопана пръст извивката на тялото й бе съвършена като ханша на жена. В нея имаше спотаено ехо, струните й бяха лъскави и звънливи. Това беше моята лютня, моята истинска душа. Бях чувал какво пишат поетите за жените. Те говорят в Рими, превъзнасят се и лъжат. Наблюдавал съм как моряците на брега безмълвно наблюдават бавното надигане на морските вълни. Виждал съм как очите на стари войници с вкаменени сърца се напълват с сълзи, когато знамето на техния крал заплющи на вятъра. Чуйте ме, всички тези мъже не знаят нищо за любовта. Няма да я откриете в думите на поетите или в изпълнените скупнеш погледи на моряците. Ако искате да разберете какво е любовта, вижте ръцете на член на трупа, когато свири своята музика. Той знае, погледнах към публиката си, докато тя постепенно отихваше. Симон ми помаха възторжено и аз му отвърнах с усмивка. Сега забелязах бялата коса на граф Трепе близо до парапета на балкона на втория етаж. Той разговаряше разпалено с една добре облечена двойка и сочеше към мен. Продължаваше да се опитва да ми помогне, макар и двамата да знаехме, че това е загубена кауза. Извадих лютнята от опърпания и кълъв и започнах да я настройвам. Не беше най-добрата лютня в Еолиан. Далеч не най-добрата. Шийката й беше леко извита, но не прекалено. Един от ключовете беше хлабав, и често променяше настройката си. И свирих тих акорд и наведох ухо към струните. Когато вдигнах поглед, видях лицето на Дена, ясно като луната. Тя ми се усмихна развълнувано и леко ми махна с пръсти под масата, така че нейният благородник да не я види. Внимателно докоснах хлабавия ключ и прокарах ръце по топлото дърво на лютнята. На някои места лакът беше издраскан и протъркан. В миналото не се бяха отнасяли добре с инструмента, но това не правеше докосването до него по-малко приятно. Да, така беше. Тя имаше своите недостатъци, но какво значение има това за сърцето? Ние просто обичаме онова, което обичаме. Разумът не може да го обясни. Навярно, неразумната любов е най-истинската любов. Всеки може да обича нещо поради някаква причина. Това е също толкова лесно, колкото да пъхнеш пени в джоба си но да обичаш нещо въпреки всичко. Да знаеш недостатъците му, но да ги обичаш. Това е нещо рядко, чисто и съвършено. Станчион направи представителен жест към мен. Чуха се кратки аплодисменти, последвани от изпълнена с внимание тишина. И свирих две ноти и почувствах как публиката се наведе към мен. Докоснах една струна, леко я настроих и засвирих. Няколко тона по-късно всички бяха разбрали коя е песента беше Скопението Вен. Мелодия, която овчарите подсвиркват от 10 000 години. Най-простата от всички прости мелодии. Мотив, който всеки може да изтропа върху кофа. Всъщност, дори и кофа не е необходима. Напълно достатъчни са и две ръце. Или пък само една. Дори и два пръста стигат. По-точно казано, това беше фолклорна музика. По мелодията на Скопението Вен бяха написани стотици песни. Песни за любов и за война, за трагедия и за поход. Не си направих труда да изпея която идея от тях. Не използвах думи. Само музиката. Само мелодията. Вдигнах поглед и видях лорд тухлената челюст, който се наведе към Дена с презрителен жест. Усмихнах се и продължих старателно да свира мелодията на струните на лютнята си. Но скоро след това усмивката ми се стегна. На челото ми избиха капчици пот. Прегърбих се над лютнята и се съсредоточих върху онова, което правеха ръцете ми. Пръстите ми се стрелнаха и затанцуваха, а след това полетяха. Свирех твърдо като сипеща се градушка, като чук, който се стоварва върху месинг. Свирех нежно като слънцето, докосващо житата на есен и изящно като един единствен лист, завъртян от вятъра. Не след дълго се задъхах от напрежение. Побелелите ми от стискане устни образуваха върху лицето ми тънка линия. Когато стигнах до припева по средата, разтърсих глава, за да отметна косата от очите си. Върху дървения подиум на сцената се посипа дъжд от пръски пот. Поемах си въздух с мъка. Гърдите ми се надигаха като ковашки мехове и се напрягаха като препускащ кон, на чиято уста вече е избила пяна. Всяка нота на мелодията отекваше ясно и звънливо. Веднъж за малко не сбърках. За миг ритъмът се поколеба неуверено. След това някак успях да се съвзема, да продължа и да стигна до финала, и свирвайки тоновете звучно и леко, въпреки че изморените ми пръсти едва се виждаха от голямата скорост. След това, точно когато вече беше очевидно, че не бих могъл да продължа нито миг повече, последният акорд оттекна в залата и аз изтощено се отпуснах на стола си. Публиката избухна в оглушителни ръкопляскания, но не цялата публика. Вместо да аплодират, десетина души, разпръснати тук-там в залата, избухнаха в смях. Неколцина удряха по масите, тропаха с крака по пода и подигравателно крещяха. Аплодисментите намаляха и замряха почти веднага. Ръцете на мъжете и жените, които ръкопляскаха, замръзнаха и те обърнаха погледи към смеещите се хора от публиката. Някои изглеждаха ядосани, други объркани. Мнозина изглеждаха направо обидени от мое име и в залата се разнесе гневно мърморене преди да са започнали някакви по-сериозни дебати, и свирих един единствен висок тон. Вдигнах ръка и отново насочих вниманието им към себе си. Още не бях свършил. Далеч не. Размърдах се на стола си и раздвижих рамене. Дръннах един акорд, докоснах хлабавия ключ и с лекота подхванах втората си песен. Беше една от песните на Илиен, казва се Тинтататурнин. Съмнявам се, че сте чували за нея малко е странна в сравнение с другите творби на Илиен. Първо, няма текст. Второ, макар да е очарователна песен, не е толкова запомняща се или вълнуваща, колкото голяма част от по-известните му мелодии. По-важното е, че е ужасно трудна за свирене. Баща ми я наричаше най-хубавата песен за 15 пръста, написана някога. Караше ме да я свиря, когато станех твърде самоуверен и той сметнеше, че имам нужда от повече смирение достатъчно е да спомена, че я упражнявах много редовно, понякога повече от веднъж на ден. И така, засвирих тинта татурнин, облегнах се назад на стола си, кръстосах глезени и малко се поотпуснах. Ръцете ми се движеха лениво по струните. След първия припев си поех дъх и леко въздъхнах като малко момче в безкрайно дълъг летен ден. Очите ми започнаха да обхождат безцелно и отекчено залата докато свирех, се размърдах на стола си, опитвайки се да застана удобно, но така и не успях. Намръщих се, изправих се и погледнах към стола така, сякаш вината за това беше негова. След това седнах отново, като се извих с недоволно изражение на лицето. През цялото това време десетте хиляди ноти на тинтата турнин танцуваха и подскачаха весело. Възползвах се от паузата между два акорда и се почесах мързеливо за тухото бях толкова улисан в малкото си представление, че наистина усетих как ми се допрозява. Прозях се с пълна сила, толкова широко и продължително, че хората на предните редове можеха да преброят зъбите ми. Поклатих глава, сякаш за да я прочистя, и потърках на сълзените си очи с ръкава си. През цялото това време тинтата турнин се носеше във въздуха. Блудяващата хармония и контрапунктът се преплитаха и след това се разделяха. Всичко беше безупречно. Сладостно и непринудено като дишането. Когато дойде краят и десетките разплетени нишки на песента се събраха в едно, нямаше бравурен финал. Просто спрях и леко потърках очи, нямаше крещендо, нямаше поклон. Нищо такова. Разсеяно изпуках коколчетата на ръцете си и се наведох да прибера лютнята си обратно в калъфа. Този път първо дойде смехът. Същите хора дюдюкаха и тропаха по масите си два пъти по-силно от преди. Това бяха моите хора, музикантите. Изражението на отекчение изчезна от лицето ми и аз им се усмихнах много значително. Няколко мига по-късно последваха аплодисментите, но те бяха откъслечни и смутени. Още преди светлините да се запалят отново, ръкоплясканията преминаха в шепота на стотици разговори из цялата зала. Мари се втурна да ме поздрави с усмихнато лице, докато слизах по стълбите. Разтърси ръката ми и ме потупа по гърба. Беше първата от мнозина, всичките музиканти. Преди да изпадна в затруднено положение, Мари ме хвана под ръка и ме поведе обратно към масата ми. Бога ми, момче! Възкликна манет. Тук си като някой малък крал. Това не е и половината от вниманието, което получава по принцип. Обади се Уилем. Обикновено те все още го аплодират, когато се връща на масата си. Младите дами пърхат с клепки и обсипват пъти му с цветя. Сим огледа помещението с любопитство. Реакцията изглеждаше. Той потърси подходящата дума. Смесена. Защо е така? Защото младият ни майстор на шесте струни има толкова остър ум, че сам се поряза, заяви Станчион, доближавайки се до масата ни. И ти ли го забеляза? Сухо попита Манет. Мълчете! Сгълча ги Мари. Беше блестящо. Станчион въздъхна и поклати глава. Що се касае до мен – много значително отбеляза Уилям. Аз бих искал да знам какво се обсъжда в момента. Нашият квот е изсвири най-простата песен на света и направи сламата да изглежда като злато, обясни Мари. След това подхвана истински музикален шедьовър, нещо, което само шепа хора тук са в състояние да извират, и го направи да изглежда толкова лесно, та човек да помисли, че и дете може да го изсвири с калаена свирка. Не отричам, че беше хитро съгласи се Станчион. Проблемът е в начина по който го направи. Всеки, който скочи да му ръкопляска на първата песен, сега се чувства като идиот. Те мислят, че си си направил майтап с тях, което е и самата истина. Изтъкна Мари. Изпълнител подвежда публиката. В това е смисълът на шегата. Хората не обичат да се шегуват с тях, отвърна Станчион. Всъщност това ги обижда. Никой не обича да си правят майтап с него. Технически погледнато, намеси се Симон той се пошегува с лютнята. Всички се обърнаха да го погледнат и усмивката му леко повехна. Не разбирате ли, квоте наистина се пошегува с лютнята. Той сведе поглед към масата и усмивката му изчезна, а лицето му смутено се изчерви. Съжалявам, Мари се засмя непринудено. Манет се обади. Значи всъщност проблемът е, че има два вида публика, такава, която разбира достатъчно от музика, за да схване шегата – и такава, на която шегата трябва да бъде обяснена. Мари направи тържествуващ жест към манет. Точно така. Обърна се тя към Станчион. Ако идваш тук и нямаш достатъчно познание да схванеш шегата, то тогава заслужаваш малко да ти натрият носа. Само дето повечето от тези хора са благородници. Не се съгласяваше Станчион, а нашият млад хитрец все още си няма покровител. Какво? Изненада се Мари. Трепе преди месец и разпространи новината за теб. Защо още никой не те е грабнал? «Амбрус Джакис, кратко отвърнах аз. Той музикант ли е? По лицето й не пролича да го познава. Син на барон, обясни Уилем. Как е възможно той да ти попречи да си намериш покровител? Смутено се намръщи тя. Разполага с достатъчно свободно време и толкова много пари, сякаш Господ сухо отвърнах аз. Баща му е един от най-могъщите хора в Винтас. Добави Манет и след това се обърна към Симон. Кой поред беше той на опашката за трона? 16 ли 13? -ти. Навъсено отвърна Симон. Целият род Сурдхен загина в морето преди два месеца. Амброуз не спира да се хвали, че баща му е на 12 крачки от кралската титла. Работата е там, че точно този баронски син разполага с достатъчно влияние и никак не се притеснява да го използва. Обърна се манет отново към Мари. И ако трябва да сме напълно честни, намеси се Станчион. Редно е да споменем, че младият квоте не е най-тактичният човек в федерацията. Той леко се прокашля. Доказателство за това е и днешното му изпълнение. Мразя, когато хората ме наричат младия квоте. Обърнах се тихо настрани към Сим и той ме изгледа съчувствено. Продължавам да твърдя, че изпълнението беше блестящо. Натърти Мари и се извърна към Стан Чион с крака. Здраво стъпили на пода. Това е най-умното нещо, което някой е правил тук от месец насам. И ти го знаеш. Сложих ръка върху рамото на Мари и казах, той е прав. Постъпи глупаво. Или поне щеше да е глупаво, ако все още имах и най-малката надежда да си намеря покровител. Погледнах Станчион право в очите, но аз нямам такава. И двамата знаем, че Амброус отрови този кладенец. Кладенците не остават отровени завинаги, отбеляза Станчион. А тогава какво ще каже за това? Свих не аз. Предпочитам да свиря песни, които да забавляват приятелите ми, вместо да угаждам на хора, които не ме харесват заради дочути слухове. Станчион си поедъх и шумно издиша. Съгласен съм с това, каза той и леко се поусмихна. В последвалото кратко мълчание, Манет се прокашля многозначително и започна да мята погледи към новодошлите. Разбрах намека му и го представих. Станчион вече се познаваш с моите са студенти Уил и Сим. Това е манет студент и от време на време мой наставник в университета. Всички, това е Станчион, нашият домакин, собственик и господар на сцената на Еолиан. За мен е удоволствие да се запознаем, отвърна Станчион и кимна учтиво, преди да огледа неспокойно залата. Като стана дума за това, че съм домакин, май трябва да се захващам за работа. Той ме потупа по гърба и се обърна да си тръгва като добави, междувременно ще се опитам да успокоя малко страстите. Усмихнах му се с благодарност и след това направих театрален жест. Всички, това е Мари, най-добрата цигулка в Еолиан, както вече се убедихте със собствените си уши и както можете да видите със собствените си очи, най-красивата жена на хиляди километри около връст. А умовете вероятно ви подсказват и че тя е най-мъдрата от. Мари се охили и махна с ръка. Ако бях наполовина мъдра, колкото съм и висока, нямаше да се захвана да те защитавам. Заяви. Наистина ли бедният трепе агитира за теб през цялото това време? Казах му, че това е обречена кауза. Кимнах аз. Сигурно проблемът е, че продължаваш да се отнасяш пренебрежително с хората. Отбеляза Мари. Кълна се, че никога не съм срещала друг човек като теб на когото толкова да му липсва умението да се държи в обществото. Ако нямаше вроден чар, до сега някой вече щеше да те е наръгал с нож. Така си мислиш, промърморих аз. Мари се обърна към приятелите ми около масата и им каза. Беше удоволствие да се запозная с всички вас. Уил кимна. А Сим се усмихна. Манет обаче се изправи на крака с плавно движение и подаде ръка. Мария пое и приятелят ми сърдечно обхвана и между двете си ръце. Мари рече: Ти ме заинтригува. Има ли някакъв шанс да се съгласиш по някое време тази вечер да те почерпя питие и да се насладя на удоволствието да разговарям с теб? Бях твърде потресен, за да направя нещо друго, освен да гледам. По начина, по който бяха застанали, двамата изглеждаха като подпорки за книги, които не си пасват добре. Мари се извисяваше близо 20 сантиметра над манет, а от бутушите краката й изглеждаха дори още по-дълги от друга страна, Манет изглеждаше както обикновено, с прошарена чорлава коса и поне десетина години по-стар от Мари. Музикантката примигна и леко повдигна глава, сякаш обмисляше думите му. В момента съм тук с едни приятели, отвърна тя. Докато приключа с тях, може да стане късно. За мен е без значение кога. Непринудено заяви Манет. Ако е необходимо, мога да жертвам част от съня си. Не се сещам кога за последен път съм правил компания на дама, която казва точно каквото мисли, без да се колебае. Напоследък рядко се срещат жени като теб. Мари отново го изгледа внимателно. Манет срещна погледа й и я дари с толкова очарователна и вдъхваща доверие усмивка, че направо бе достойна за някое театрално представление. Нямам желание да те откъсвам от приятелите ти, продължи той. Но цигулката ти е първата, която накара краката ми сами да танцуват от 10 години насам. Струва ми се, че най-малкото, което мога да сторя за теб, е да те почерпя едно питие. Мари му се усмихна едновременно кисело и развеселено. Сега съм на балкона на втория етаж. Тя махна към стълбището. Но би трябвало да се освободя след, да речем, 2 часа. Много си мила, каза той. Мога ли да дойда да те потърся? Можеш, отвърна тя след това го изгледа замислено, обърна се и се отдалечи. Манет се върна на мястото си и отпи от бирата си. Симон изглеждаше също толкова смаян, колкото всички нас. Какво по дяволите беше това? Попита той. Манет се изкикоти под мостак, облегна се на стола си и подира халбата на гърдите си. Това, самодоволно отвърна той, е още едно от нещата, които аз разбирам. А вие, хлапета, не. Отбележете си този факт и му обърнете внимание. Звезда, звезда, звезда! Ако аристократите искат да покажат признателността си на някой музикант, те му дават пари. Когато за пръв път започнах да свиря в Еолиан, получих няколко такива подаръка и за известно време те бяха достатъчни, за да ми помогнат да платя таксата си за обучение и да задържа главата си над водата, макар и едва-едва. Но Амброуз беше упорит в кампанията си срещу мен. И от месеци не бях получавал нищо подобно. Музикантите са по-бедни от дворяните, но въпреки това обичат хубавото представление. Така че, когато харесат свиренето ти, са готови да те почерпят някоя напитка. Това беше истинската причина тази вечер да съм в Еолиан. Манет отиде да вземе един мокър парцал от бара, за да почистим масата и да изиграем още една игра на агли. Преди да се върне, дойде един млад силдишки свирач и ни попита, дали може да ни почерпи по едно питие. Оказа се, че може. Той извика най-близката сервитьорка и всеки от нас поръча каквото обичаше най-много. Освен това, взехме и една бира за манет. Пиехме, играехме карти и слушахме музика. На двамата с манет ни се паднаха лоши карти и изгубихме три поредни ръце. Настроението ми малко се вкисна, но това не ме тормозеше толкова, Колкото подозрението, че стан Чион че може и да е прав за онова, което каза. Един богат покровител би решил много от проблемите ми. Дори и беден покровител би ми осигурил известно финансово спокойствие. Ако не е друго, поне бих могъл да заема пари от него, когато закъсам, вместо да ми се налага да имам вземане даване с опасни хора. Докато съзнанието ми беше заето с тези мисли, допуснах грешка и спуснахме още една ръка. И така загубите ни станаха четири поредни, а на всичкото отгоре играта беше и с залог. Манет ми хвърли ядосан е поглед, докато подреждаше картите си. Ето ти един урок, за да се подготвиш за приемните изпити. Той вдигна ръка с три гневно стърчащи във въздуха пръста. Да кажем, че имаш три пики в ръката си и пет пики са били свалени. Вдигна и другата си ръка с широко разтворени пръсти. Колко пики прави това общо? Манет се облегна назад и скръсти ръце. Не бързай. Той все още е замаян, че Мари се съгласи да пие не с теб. Заяде се Уилем. Всички ние сме замаяни. Не и аз, весело възрази Симон. Аз знаех, че го носиш в себе си. Бяхме прекъснати от идването на Лили, една от редовните сервитьорки в Еолиан. Какво става тук? Закачливо попита тя. Да не би някой да прави празненство на красавците? Лили, попита я Симон. Ако те поканя да изпиеш едно питие с мен, били обмислила предложението ми? Бих! с лекота отвърна тя. Но не за дълго. Тя сложи ръка на рамото му. Вие, господа, сте късметлии. Един анонимен почитател на хубавата музика предложи да почерпи вашата маса. За мен скутен, поръча Уилем. Медовина, ухили се Симон. Аз ще пия Саунтен, рекох аз. Манет повдигна вежди. Саунтен А повтори той и ми хвърли поглед. И аз ще пия на същото. Той погледна много значително сервитьорката и кимна към мен. За негова сметка разбира се. Така ли? Рече Лили. Ли. Връщам се само след миг. Сега, след като успя да впечатлиш всички, вече може и да се позабавляваш, нали? Попитаме Симон. Сещам се за една песен за Магаре. За последен път не, натъртих аз. Приключих сам Брус няма никаква полза да продължавам да му се противопоставям. Ти му счупи рамото, отбеляза Уил. Мисля, че по-голямо противопоставяне от това едва ли има на къде. Той счупи лютнята ми, възразих аз. Сега сме квит. Било каквото било. Да бе, обади се Сим, ти му хвърли една буца гранясало масло в комина. Разхлаби ремъка на седлото му. Подяволите, млъкни, изсъсках му аз и се огледах наоколо. Това беше преди близо месец и никой не знае за него освен вас двамата. А сега и Манет, както и всички други, които са били достатъчно близо, за да чуят думите ти. Сим смутено се изчерви и разговорът отихна, докато Лили не се върна с напитките ни. Скутенът на Уил беше сипан в традиционната за него каменна чаша. Златистата медовина на Сим проблясваше във висока чаша. Манет и аз получихме дървени халби. Манет се усмихна не мога да си спомня кога за последен път съм си поръчвал Саунтен. Замисли се той. Май никога до сега не съм поръчвал за себе си. От познатите ми ти си единственият друг човек, който пие това, отбеляза Сим. Нашият квоте го поглъща в огромни количества, по 3-4 чаши на вечер. Манет повдигна рунтавите си вежди към мен. Те не знаят ли? Попита той. Поклатих глава и отпих от халбата си, като се чудех дали трябва да съм развеселен или смутен. Манет плъзна каната си към Симон, който я вдигна и отпи една глътка. Намръщи се и отпи отново. Вода? Това е стар номер на уличниците. Кимна Манет. Бъбриш си с тях в салона на публичния дом и искаш да им покажеш, че не си като останалите, а си изискан човек. Затова им предлагаш да ги почерпиш напитка. Той се протегна през масата и си взе обратно халбата от Сим. Но те са на работа и не искат да пият вместо това биха предпочели да получат парите. Затова поръчват саунтен или певерет, или пък нещо друго. Плащаш парите, барманът ти дава вода и в края на вечерта тя си разделя парите с заведението. Ако е добра слушателка, една проститутка може да изкара на бара толкова пари, колкото и в леглото. Всъщност, дели се на три? Намесих се аз. Една трета за заведението, една трета за бармана и една трета за мен самия тогава значи си се минал, откровено каза Манет. Барманът би трябвало да получи дяла си от заведението. Никога не съм те виждал да си поръчваш Саунтен в Прианкер, отбеляза Сим. Трябва да е онази медовина от Грейсдейл, предположи Уил. Поръчваш от нея през цялото време. Но аз съм си поръчвал Грейсдейл, възрази Сим. На вкус беше като сладка саламура с пикня. Освен това, той не довърши. Беше по-скъпа, отколкото очакваше довърши вместо него манет и се ухили. Не си заслужава човек да се захваща с всичко това за цената на една бира, нали? Когато в Приянкер поръчвам Грейсдейл, те знаят какво имам предвид. Обясних му аз. Ако поръчам нещо, което в действителност не съществува, ще е много лесно да разберат каква игра играя. Ти откъде знаеш за това? Обърна се Сим към Манет. Няма нови номера за старо куче като мен, отвърна Манет и се ухили светлините започнаха да отслабват и ние се обърнахме към сцената. Звезда, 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 оттам нататък нощта леко ми се губи. Манет за дряма, а Уил, Сим и аз правехме всички възможно чашите на масата ни да не се застояват, докато развеселените музиканти ни поръчваха питиета едно след друго. Всъщност, броят на напитките беше неприлично голям. Далеч по-голям, отколкото смеех да се надявам. През по-голямата част от времето пиех саунтен, тъй като основната причина да дойда тази нощ в Еолиан бе да си платя таксата за обучение. Сега, след като знаеха какъв е номерът, Уил и Сим също поръчаха няколко пъти. За което им бях двойно по-благодарен, защото иначе щеше да ми се наложи да ги връщам от дома, натоварени в ръчна количка. Накрая на тримата ни дойде до гуша от музика, клюки, а в случая на Сим, от безплодното преследване на сервитьорките. Преди да си тръгнем спрях за дискретен разговор с бармана, по време на който повдигнах въпроса за разликата между една трета и половината от печалбата. В края на пазарлъка ни прибрах цял талант и шест йота. Голяма част от сумата идваше от напитките, които моите колеги музиканти ми бяха поръчали тази нощ. Събрах монетите в кисията си, точно три таланта. Пазарлъкът ми донесе две тъмно кафяви бутилки. Какво е това? Попита Сим, когато пъхнах бутилките в калъфа на лютнята си. Бредонска бира, отвърнах аз и разместих парцалите, които използвах за оплътняване на калъфа, така че бутилките да не се допират в лютнята. Бредонска ли? Повтори Уилс презрителна нотка в гласа. Тя повече прилича на хляб, отколкото на бира. Не обичам да дъвча пиенето си, кимна в съгласие сим и направи физиономия. Не е толкова зле, защитих се аз. В малките кралства жените я пият, когато са бремени. Руил го спомена в една от лекциите си. Те я варят с цветен прашец, рибено масло и черешови костилки. В нея има всякакви полезни хранителни вещества. Квоте, ние не те осъждаме. Уилем сложи ръка на рамото ми с загрижено изражение на лицето. Двамата са сим нямаме нищо против, че ти си бременна илишка жена. Симон изпрахтя и после се засмя на това, че е изпрахтял. Без да бързаме, тримата се върнахме в университета и пресякохме високия свод на каменния мост. И тъй като наоколо нямаше кой да ме чуе, изпях на Сим, магарето Магаракис. Уил и Сим се отправиха към стаите си в мюс, като леко се препъваха. Но аз още не исках да си лягам и продължих да се разхождам по пустите улици на университета и да се наслаждавам на хладния нощен въздух. Крачех покрай тъмните фасади на аптеките, стъкларските работилници и книговезниците. Минах напряко през една окосена морава. И усетих отчетливия и прашен мирис на есенните листа и зелената трева под тях. Почти всички странно приемници и пивници бяха тъмни, но публичните домове все още светеха. Сивият камък на залата на магистрите изглеждаше сребрист на лунната светлина. Вътре мъждукаше една единствена слаба светлина и осветяваше прозореца с стъклопис, който показваше текам в класическата му поза босонок, говори пред тълпа от млади студенти на входа на пещерата си. Минах по край пеща, безбройните и стърчащи комини бяха тъмни и не пушеха на фона на осветеното от луната небе. Дори и през нощта от нея се разнасяше мирис на амоняк, увъглени цветя, киселина и алкохол. Хиляди смесени ухания, които се бяха просмукали в камъка през изминалите столетия последен беше архивът. Сградата бе висока пет етажа, без никакви прозорци и ми напомняше за огромен пътен камък. Масивните и врати бяха затворени, но през процепите им забелязах да се процежда червеникавата светлина на симпатични лампи. По време на приемните изпити магистър Лорен оставяше архива отворен нощно време, за да могат всички членове на Арканум да учат колкото им душа иска. Всички членове, с изключение на един, разбира се, отправих се обратно към при Анкер и намерих странно приемницата потънала в мрак и отихнала. Имах ключ за задната врата, но вместо да се спъвам в тъмното, заобиколих до уличката отзад. Сложих десния си крак на бурето за дъждовна вода, левия на перваза на прозореца и с лявата ръка се хванах за желязната водосточна тръба тихо се изкачих до прозореца си на третия етаж, дръпнах резето с парче тел и влязох вътре. Цареше пълен мрак, а аз бях твърде уморен, за да отида да си взема огън от камината долу. Така че докоснах фитила на лампата до леглото и размазах малко масло по пръстите си. След това промърморих обвързване и усетих как ръката ми изтива, докато топлината я напуска. В началото не се случи нищо, затова се намръщих и се съсредоточих за да преодолее лекото замайване, причинено от алкохола. Студът проникна по-дълбоко в ръката ми и ме накара да потреперя, но накрая фитилът се запали. Стана ми студено. Затворих прозореца и огледах малката стая с косения таван и тясно легло. За моя изненада осъзнах, че не искам да бъда на никое друго място в целия свят. Тук се чувствах почти като у дома си. На вас може да не ви изглежда странно, но за мен беше тъй като израснах в рода Едема Рух, за мен думът никога не е бил на определено място. Думът беше върволица от фургони и песните край лагерния огън. Когато трупата ми беше избита, това беше повече от загубата на семейството ми и приятелите от детството. Чувствах се така, сякаш целият ми свят бе изгорял до основи. Сега, след почти цяла година, прекарана в университета, започвах да изпитвам чувството, че мястото ми е тук. Усещането за привързаност към определено място – беше странно. То до някъде ме успокояваше, но кръвта на рух в мен беше буйна и се бунтуваше при мисълта да пусна корени като някое растение. Докато се унасях в сън, се зачудих какво ли би си помислил баща ми за мен. 7. Приемни изпити. На следващата сутрин си наплисках лицето с малко вода и заслизах тежко по стълбите. Общата стая на Прианкер тъкмо започваше да се пълни с хора, които идваха да обядват по-рано а няколко неотешими студенти се бяха захванали още от рано с пиенето. Все още замаян от недостатъчния сън, седнах на обичайната си маса въгъла и започнах да се тързая за предстоящото ми събеседване. Килвин и Елк са дал, не ме безпокояха. Бях готов за техните въпроси. До голяма степен това въжеше и за Аруил, но останалите магистри бяха повече или по-малко загадка за мен. Всеки семестър магистрите подбираха определени книги, които се излагаха в томове – читалнята на архива. Имаше начални текстове, от които да учат студентите от по-низкия елир ранг и трудове за напредналите ре Лари и Елт Хе. Тези книги разкриваха онова, което магистрите смятаха за ценно познание. От тях учеха умните студенти преди приемните изпити. Но аз не можех да се мотая в томове, като всеки друг бях единственият студент от десетина години насам, на който му бе забранен достъпът до архива, и всички го знаеха. Затова Томове беше единствената добре осветена стая в цялата сграда и по време на изпитите там винаги имаше хора, които четяха. И така бях принуден да намеря погребаните в книгохранилището екземпляри от текстовете, препоръчани от магистрите. Ще се изненадате колко много варианти може да има една и съща книга. Ако извадех късмет, Томът, който намирах, се оказваше идентичен с онзи, който магистърът беше заделил в томове. В повечето случаи версиите, на които попадах, бяха устарели, цензурирани или зле преведени. През последните няколко нощи четях колкото ми беше възможно, но търсенето на книгите отнемаше ценно време и, за съжаление, аз все още не бях достатъчно подготвен. Бях потънал в тези нерадостни мисли, когато гласът на Анкер привлече вниманието ми. Всъщност, квота е ето там, каза той. Вдигнах поглед и видях, че на бара седи някаква жена. Не беше облечена като студентка. Носеше на труфе навинено червена рокля с дълги поли и ръкавици в същия цвят, които стигаха чак до лактите й. Като се движеше преднамерено бавно, тя успя да се изправи от стола, без да оплете краката си след това се приближи и застана до масата ми. Русата и коса беше умело накъдрена, а устните й бяха покрити с тъмно червено червило. Зачудих се какво ли прави в място като «Прианкер, ти ли си този, който счупи ръката на оня келеш Амброуз Джакис?» Попита тя. Говореше атурански с плътен, мелодичен модегански акцент. Макар да беше малко труден за разбиране, ще излъжа, ако кажа, че не намирам това за привлекателно. Модеганският акцент просто загатва за секс. Аз съм, признах. Не беше съвсем нарочно, но аз го направих. Тогава трябва да ми позволиш да те почерпя една напитка, каза тя тона на жена, която обикновено получава каквото иска. Усмихнах и се, и ми се прииска да се бях събудил по-отдавна, а не преди 10 минути. И умът ми да не беше толкова замаян. Няма да си първата, която ме черпи по този повод, откровено и казах аз. Но ако настояваш, ще пи на една медовина от Грейсдейл. Наблюдавах я как се обърна и се върна обратно до бара. Ако беше студентка, то значи беше някоя от новите. Дори да беше тук само от няколко дни, щях да съм чул за нея от Сим, който следеше всички най-хубави момичета в града и ги ухажваше с простодушен ентусиазъм. Миг по-късно модеганката се върна, седна срещу мен и плъзна по масата една дървена халба. Анкер сигурно току-що беше измил чашата, защото пръстите на червените и ръкавици бяха влажни там, където беше хванала дръжката на чашата. Тя вдигна своята чаша, пълна с тъмно-червено вино. За Амброуз Джакис заяви жената с внезапна ожесточеност. Дано да падне в някой кладенец и да пукне. Надигнах халбата и отпих, като се чудех дали на 80 км от университета има жена, с която Амброуз да не се е отнесъл лошо. Дискретно обърсах ръката си в панталона. Жената отпи голяма глътка от виното и тресна чашата върху масата. Зениците й бяха огромни. Макар да беше рано, май вече си беше пийнала порядъчно. Внезапно усетих мириса на москатово орехче и сливи. Подуших халбата си и огледах масата, мислейки, че някой може да е разлял пиенето си върху нея. Но нямаше нищо такова жената срещу мен, изведнъж избухна в сълзи. Не беше просто хлипане. Сълзите й се стичаха като река. Тя сведе поглед към облечените си в ръкавици ръце и поклати глава. Свали мократа ръкавица, погледна ме и каза десетина думи на Модегански, като хълцаше. Съжалявам. Безпомощно промълвих аз. Не говоря. Но Модеганката вече беше станала от масата. Избърса лицето си и побягна към вратата. Анкер ме наблюдаваше иззад бара, както и всички останали в стаята. Вината не е моя, оправдах се аз и посочих към вратата. Просто ненадейно нещо и стана. Щях да я последвам, за да се опитам да разнищя историята, но тя вече беше излязла, а приемният ми изпит беше след по-малко от час. Освен това, ако се опитвах да помогна на всяка жена, която Амброус някога е тормозил, нямаше да ми остане време за ядене и сън. Хубавото беше, че тази странна среща прочисти главата ми и вече не я чувствах натежала и сякаш пълна с пясък от липсата на сън. Реших да се възползвам от това и да приключа с приемния изпит. Колкото по-бързо се захванеш, толкова по-бързо ще свършиш, както обичаше да казва баща ми. Звезда, звезда, звезда! По пътя за Холос спрях да си купя един златисто кафяв, пай с месо от количката на амбулантен търговец. Знаех, че се нуждае от всяко пени за таксата за обучение за този семестър, но така или иначе парите, които щях да платя за прилична храна, едва ли щяха да окажат някакво особено влияние. Паят беше горещ и плътен, пълен с пилешко месо, моркови и градински чай. Ядях го, докато вървях, и се наслаждавах на малката свобода да си купя нещо по мой вкус, вместо да се задоволявам с онова, което Анкер има под ръка в момента докато дояждах последните корички, подуших миризмата на подсладени смет бадеми. Купих си един голям черпак в кесийка, хитроумно направена от изсушени листа на царевица. Струваше ми четири драба, но не бях хапвал подсладени бадеми от години, а малко захар в кръвта нямаше да ми навреди, когато се налагаше да отговарям на въпроси. Опашката за приемните изпити се виеше през двора, не твърде дълга, но въпреки това достатъчно дразнеща. Видях познато лице от рибарника и отидох да застана до една млада зеленоока жена, която също чакаше на опашката. "Здравей," поздравих я аз. "Ти си амлия, нали?" Тя ми се усмихна нервно и кимна. "Аз съм Квоте," представих се аз и направих лек поклон. "Знам кой си," отвърна жената. "Виждала съм те в работилницата за изобретения. Трябва да я наричаш рибарника," казах аз и подадох кесийката. Искаш ли бъде и смет? Амлия поклати глава. Наистина са хубави, настоях аз и съблазнително разклатих кесийката от царевичен лист. Тя колебливо протегна ръка и си взе един бъдем. Тази опашка за обяд ли е, попитах аз и посочих редицата пред нас. Имаме още няколко минути, преди изобщо да можем да се наредим да чакаме, поклати глава тя. Нелепо е да ни карат да висим така, рекох аз, като овце в кошара. Целият този процес е загуба на време за всички и е уморителен за краката. Забелязах, че по лицето на Амлия премина сянка на безпокойство. Какво има? Попитах я аз. Просто говориш малко високо. Отвърна тя и се огледа. Не се страхувам да кажа онова, което всички мислят. Не се отказвах аз. Целият процес на приемните изпити е толкова погрешен, че е направо идиотски. Магистър Килвин знае на какво съм способен. Същото се отнася и за Елкса Дал. Брандел обаче не знае нищо за мен. Защо той трябва да има същото право на глас при определенето на таксата ми за обучение? Амлия свира мене, избягвайки да срещне погледа ми. Захапах поредния бъдем и бързо го изплюх върху паветата. Фу, подадох и бъдемите. Не ти ли се струва, че имат вкус на сливи? Тя ме погледна с възмущение, и след това очите й се фокусираха върху нещо зад гърба ми. Обърнах се. И видях Амброуз да върви през двора към нас. Както винаги изглеждаше елегантен, облечен в чисто бял лен, кадифе и брокат. Носеше шапка с дълго бяло перо, което не знайно защо ми я доса. Нетипично за него, Амброуз беше сам, без обичайния си антураж от ласкатели и подлизорковци. Чудесно, отбелязах аз, щом той наближи достатъчно, за да ме чуе. Амброуз. Твоето присъствие е глазурата върху тортата от конски фашки, която представлява целият процес на приемните изпити. За моя изненада, Амброуз се усмихна на думите ми. А, квоте! И аз се радвам да те видя, рече. Днес се запознах с една от бившите ти любими, казах аз. Тя се опитваше да се възстанови от дълбоката емоционална травма, която предполагам се дължи на факта, че те е видяла гол. Изражението му леко се вкисна от думите ми. А аз се наведох към Амлия и прошепнах достатъчно силно. От достоверен източник знам, че не само пенисът на Амброуз е малък, но на всичкото отгоре той се възбужда само когато е в присъствието на умряло куче, картина на дука на гибея или гол до кръста барабанчик на галера. Лицето на Амлия замръзна. Амброуз я погледна. По-добре да си тръгваш, спокойно я посъветва той. Не е нужно да слушаш подобни неща. Амлия на практика побягна. Това ти го признавам, отбелязах аз, докато я наблюдавах как си отива. Никой друг, освен теб, не може да накара жена да побегне така. Докоснах въображаемата си шапка в израз на престорено уважение. Можеш да даваш уроци за това, даже направо да водиш занятия. Амбрус просто стоеше, кимаше доволно и ме наблюдаваше с странен поглед. С тази шапка изглеждаш като някое малко момче от страната на приказките. Добавих аз и имам намерение да я сваля от главата ти, ако не се разкараш. Погледнах го отново. Между другото, как е ръката ти, вече е доста по-добре. Любезно отвърна той и разсеяно я е разтри, като продължаваше да стои и да се усмихва. Подхвърлих поредния бъдем в устата си, след което направих гримаса и отново го изплюх. Какво има? попита Амбрус. Да не би да не обичаш сливи, без да дочака отговора ми. Той се обърна и се отдалечи. Продължаваше да се усмихва. За това какво е било състоянието на ума ми говори достатъчно фактът, че просто го наблюдавах с лисън как си отива. Вдигнах кесийката до носа си и я помирисах. От нея се носеше прашният аромат на царевичните листа, както и миризма на мед и канела. Нищо не напомняше за сливи или мускатово орехче. Как беше възможно Амбруус да знае? След това всичко си дойде на мястото в главата ми. В същия миг проех тя обедната камбана и всички сплочки, подобни на моята, се събраха, за да се наредят на дългата опашка, която се виеше през двора. Беше време за приемния ми изпит. Напуснах двора, тичайки с всичка сила. Звезда, звезда, звезда! Чуках на вратата като обезумял, задъхан от лудото изкачване до третия етаж на Мюс. Симон, изкрещях аз. Отвори вратата, трябва да говоря с теб коридора започнаха да се отварят врати и студентите занадничаха да видят каква е тази суматоха. Една от главите беше на Симон. Пясъчно русата му коса беше разчорлена. Кво те? извика той. Какво правиш? Това дори не е моята врата. Отидох при него, избутах го обратно в стаята му и затворих вратата зад нас. Симон, Амброус ме опои. Мисля, че нещо с главата ми не е наред, но не знам какво точно. Симон се ухили за момент си помислих. Той не довърши, а на лицето му се изписа невярващо изражение. Какво правиш? Не дей да плюеш на пода ми. Имам странен вкус в устата, обясних аз. Не ме интересува. Ядосано отсече той. Какво ти става? Да не си роден в някоя плевня? Шамароса го силно през лицето с опакото на ръката си. От удара се олюля и се подпря на стената. Наистина съм роден в плевня, мрачно рекох аз има ли нещо лошо в това? Сим стоеше под прян с една ръка на стената, а другата бе сложена върху зачервяващата се кожа на бузата му. На лицето му бе изписано смаяно изражение. Какво за Бога не е наред с теб? Нищо ми няма, отвърнах аз. Но е добре да си мериш приказките. Доста те харесвам, но само защото нямам богати родители, не означава, че с нещо си по-добър от мен. Намръщих се и отново се изплюх. Господи, това е отвратително, още от дете мразя мускатово орехче. Лицето на Сим се озари от внезапно прозрение. Вкусът в устата ти, попита той, напомня ли на сливи и подправки. Много е гаден, кимнах аз. В името на сивата пепел на Бога, приглушено възкликна Сим с мрачен и сериозен глас. Добре, прав си. Опоили са те и знам с какво. Той не успя да довърши, когато аз понечих да отворя вратата. Какво правиш, Отивам да убия Амбрус, отвърнах аз. Задето ме е отровил. Не е отрова. Това е. Той млъкна внезапно, след което продължи със спокоен и равен глас. Откъде взе този нож? Държа го закачен с ремък на крака си, под панталоните, за спешни случаи. Сим си пое дълбоко въздух и го изпусна. Ще ми дадеш ли една минута да ти обясня, преди да тръгнеш да убиваш Амбрус? Добре, свих рамене аз. Имаш ли нещо против да седнеш, докато говорим? Той посочи един стол. Добре. Въздъхнах аз и седнах, но побързай. Скоро ми е приемният изпит. Сим кимна спокойно и седна на ръба на леглото си с лице към мен. Добре, нали знаеш, когато някой се напие и си науми да направи нещо глупаво? И не можеш да го разобедиш, да не го прави. Макар, че идеята му е очевидно лоша, Както когато ти искаше да отидеш да говориш с онази арфистка пред Еолиан и повърна върху коня й, засмях се аз. Точно така, кимна той. Алхимиците могат да направят нещо, което върши същата работа, но те кара да изпадаш в много по-големи крайности. Не се чувствам никак пиян, поклати глава аз. Главата ми е ясна като звън на камбана. Сим кимна отново. Не е като да си пиян, каза той. Само прилича на това. Няма да се почувстваш замаян или уморен. Просто прави така, че човек да е по-склонен да направи нещо глупаво. Замислих се върху думите му за момент. Не мисля, че е това. Осъмних се аз. Не се чувствам склонен да направя нещо глупаво. Има един начин да разберем. Можеш ли в момента да си помислиш за нещо, което ти се струва, че е лоша идея да направиш? Отново се замислих, като почуквах върха на бутуша си с ножа. Няма да е добра идея, да, не довърших. Замислих се отново, този път по-дълго. Сим ме гледаше очаквателно. Да скоча от покрива. Накрая интонацията на гласа ми стана по-висока, превръщайки думите ми в въпрос. Сим мълчеше и продължаваше да ме гледа. Разбирам какъв е проблемът. Бавно рекох аз. Изглежда, нямам никакви задръжки в поведението си. Точно за това става дума. Сим се усмихна облегчено и кимна окоръжаващо. Задръжките ти са премахнати до такава степен, че дори не усещаш, че ги няма. Но всичко останало си е същото. Стоиш стабилно на краката си, говориш свързано и разсъждаваш рационално. Държиш се покровителствено с мен, казах аз и насочих ножа към него. Не го прави. Добре, примигна той. Можеш ли да измислиш решение на проблема? Разбира се. Имам нужда от критерии за поведението си. Трябва да си моят компас защото твоите задръжки все още са си на мястото. И аз си мислех същото, отвърна той. Значи ми се доверяваш? Кимнах. С изключение на случаите, когато става дума за жени. Държиш се като идиот с жените. Взех чашата с вода от масата наблизо, изплакнах си устата и изплюх водата на пода. Съгласен. Сим ми се усмихна несигурно. Първо, не можеш да отидеш да убиеш Амбрус. Сигурен ли си? поколебах се аз. Обеден съм. Всъщност, каквото и да решиш да правиш с този нож, ще бъде лоша идея. Трябва да ми го дадеш. Свих рамене, подхвърлих го в дланта си и му го подадох с импровизираната кожена дръжка напред. Това изглежда, изненада сим, но той все пак взе ножа. Милостиви техло, въздъхна дълбоко той и остави ножа върху леглото. Благодаря ти, това беше ли крайност? Попитах аз, и отново си изплакна хустата. Може би трябва да въведем някаква система за класифициране. Като да речем скала от 1 до 10. Плюенето на вода по пода ми е 1, отбеляза той. О, съжалявам. Върнах чашата обратно върху масата му. Всичко е наред, спокойно отвърна той. 1. Най-низкото ли е или най-високото? Попитах аз. Най-низкото, отвърна той. Убиването на Амброуз е 10. Той се поколеба. Е, хайде, може би 8 или 7. Наистина ли? Зачудих се аз. Толкова много. Добре тогава. Наведох се напред на стола си. Налага се да ми дадеш някои съвети за приемните изпити. Скоро трябва да се върна на опашката. Не, твърдо поклати глава Симон. Това наистина е лоша идея. 8. Вярно ли? Вярно, потвърди той. Това е деликатна ситуация. Много неща могат да се объркат. Но ако. Сим въздъхна и отметна пясъчно-русата си коса от очите. Аз ли съм твоят компас или не? Ще стане досадно, ако се налага да повтарям всяко нещо по три пъти, преди да го чуеш. Замислих се за момент. Прав си, особено ако се готвя да направя нещо, което е потенциално опасно. Огледах се наоколо. Колко време ще продължава това? Не повече от 8 часа. Той отвори уста да продължи и след това пак я затвори. Какво? Не повярвах аз. Сим въздъхна. Може да има някои странични ефекти. Това е липиден разтвор, така че ще остане в тялото ти известно време. Периодично може да получаваш малки повторни пристъпи, предизвикани от стрес, силни емоции, упражнения. Той ме погледна извинително. Те ще са като малки отгласи от онова, което изпитваш сега. По-късно ще се безпокоя за това казах аз и протегнах ръка. Дай ми твоята плочка. Ще взема твоята дата. Вече минах, разтвори безпомощно ръце той. В името на гърдите и зъбите на техло, изругах аз. Добре, отиди да намериш фела. Не, не, не и не. Това е 10. Той размаха ръце пред себе си. Не за това, засмях се аз. Тя има късен жреби за сендлинг. Мислиш ли, че ще се размени с теб? вече ми предложи. Ще отида да я потърся. Сим се изправи на крака. Ще остана тук. Сим кимна ентусиазирано и нервно огледа стаята. Вероятно така е най-безопасно. Ако не направиш нещо, докато ме няма, каза той, като отвори вратата. Не дей да правиш каквото и да е преди да се върна. Звезда, звезда, звезда. Нямаше го само пет минути и вероятно беше добре, че се оказа само толкова. На вратата се почука. Аз съм. Чу се през дървото гласът на Сим. Всичко наред ли е там вътре? Знаеш ли кое е странното? Отвърнах му през вратата. Опитах се да се сетя за нещо забавно, което да правя, докато те няма, но така и не успях. Огледах стаята. Това означава, че корените на доброто настроение се крият в социалните нарушения. Аз не мога да извърша такова нарушение, защото не мога да реша кое е неприемливо. Всичко ми изглежда еднакво. Може и да си прав, съгласи се той и след това попита. Е, направи ли нещо? Не, отвърнах аз. Реших да бъда добър. Намери ли Фела? Да, тя е тук. Но преди да влезе, трябва да ми обещаеш, че няма да правиш каквото и да е, без първо да ме попиташ. Съгласен ли си? Съгласен, засмях се аз. Само не ме карай да правя глупави неща пред нея. Обещавам, рече Сим. Си защо първо не седнеш? Просто за всеки случай. Вече съм седнал, отвърнах аз. Сим отвори вратата. Видях Фела, която надничаше през рамото му. Здравей, Фела, поздравих и аз. Налага се да си разменим датите. Първо, намеси се Сим, трябва отново да си облечеш ризата. Това е горе-долу две. О, отвърнах аз. Съжалявам. Беше ми горещо. Можеше да отвориш прозореца. Помислих си, че може би е добре да огранича взаимодействието си с външни предмети. Обясних аз. Всъщност това е наистина добра идея, повдигна Вежди Сим. В този случай, май не бях прав в преценката си. Ау, чух гласа на Фело от коридора. Той сериозно ли говори? Напълно сериозно, отвърна Сим. Ако трябва да съм честен, не мисля, че за теб е безопасно да влезеш вътре. Сложих си ризата. Облечен съм, извиках аз даже ще си седна на ръцете, ако това ще ви накара да се почувствате по-добре. Наистина пъхнах ръце под краката си. Сим пусна Фела вътре и затвори вратата след нея. Фела, ти си просто прекрасна. Възхитих се аз. Бих ти дал всички пари в кесията си, само да те погледам гола за две минути. Бих ти дал всичко, което притежавам. С изключение на лютнята си. Трудно беше да се каже кой от двамата се изчерви повече. Мисля, че беше Сим. Май не трябваше да казвам това, нали? Попитах аз. Не, отвърна Сим. Това е някъде към Пет. Но в това няма никакъв смисъл, удивих се аз. На картините жените са нарисувани голи. Хората купуват картините, нали? А жените позират за тях. Така е, кимна Сим. Но все пак просто стой неподвижно за момент, без да правиш и да казваш каквото и да било. Съгласен ли си? кимнах утвърдително в отговор. Нещо не мога да повярвам във всичко това. Намеси се Фела, а руменината вече изчезваше от страните й. Не мога да не си помисля, че двамата си правите някаква хитра шега с мен. Ще ми се да беше така, призна Симон. Това нещо е ужасно опасно. Как може да си спомня голите картини, но не е и това, че не бива да сваля ризата си пред други хора, попита тя, Сим, без да ме изпуска от поглед. Просто не ми изглеждаше особено важно, обясних аз свалих си ризата и когато ме биха с къмшик. Беше на обществено място. Струва ми се странно това да се смята за нередно. Знаеш ли какво би се случило, ако се опиташ да намушкаш Амброуз с нож? Попита Симон. Замислих се за секунда. Беше като да се мъчиш да си спомниш какво си ял за закуска преди месец. Предполагам, че ще ме съдят, бавно отвърнах аз. А хората ще ме почерпят с питиета. Фела прикри устата си с ръка, за да сподави смеха си. А какво ще кажеш за това? Попитаме Симон. Кое е по-лошо? Да откраднеш пай или да убиеш амбрус? Замислих се съсредоточено за момент. Пай с месо или плодов пай? Ау, възкликна Фела, притаила дъх. Това е. Тя поклати глава. Направо ме побиват тръпки. Това е ужасяваща алхимична формула. Кимна Симон. Тя е разновидност на успокоително, наречено топка от сливи дори не е необходимо да го поемаш през устата, поглъща се направо от кожата. Откъде знаеш толкова много за него? Фела погледна към Сим. Мандрък преподава за него във всичките си занятия по алхимия. Леко се усмихна той. Вече съм чувал тази история десетина пъти. Това е любимият му пример за злоупотреба с алхимията. Един алхимик използвал тази формула, за да съсипе живота на няколко правителствени чиновници в Атур преди около 50 години хванали го само защото някаква графина се развилняла по време на сватбено тържество, убила десетина човека и. Сим не довърши и поклати глава, както и да е. Било ужасно. Толкова ужасно, че любовницата на алхимика го предала на стражите. Надявам се, че си е получил заслуженото. Дори и малко повече от това мрачно отвърна Сим. Въпросът е, че формулата действа малко различно на отделните хора. Тя не просто премахва задръжките им, а усилва и емоциите. Освобождава скритите им желания в комбинация с някакъв странен вид селективна памет, която почти наподобява морална амнезия. Не се чувствам зле, намесих се аз. Всъщност се чувствам доста добре, но се безпокоя за приемните изпити. Виждаш ли? Посочи ме сим на Фела. Спомня си за приемните изпити. Те са важни за него, но всички останали неща просто са изчезнали. Няма ли лек? Загрижено попита Фела. Не трябва ли да го заведем в медика? Не мисля. Симон изглеждаше неспокоен. Може да се опитат да му дадат очистително, но тук не става дума просто за наркотик, който влияе върху тялото. Алхимията не работи по този начин. Той е под въздействието на принципите за освобождаването от обвързване. Тях не можеш да ги изкараш от организма, му така лесно, както да речем живака или офалума. Очистителното не ми звучи много забавно, обадих се аз. Ако моят глас изобщо има някакво значение, а има и вероятност да помислят, че се е побъркал заради напрежението от приемните изпити, обясни си на Фела. Това се случва всеки семестър на няколко студенти. Ще го набутат в обежището, докато не са сигурни. Скочих на крака и стиснах ръце в юмруци. По-скоро бих се оставил да бъда разкъсан на парчета фада, отколкото да им позволя да ме набутат в обежището. Извиках разярено аз. Дори и за един час, дори и за една минута. Сим пребледня и отстъпи крачка, назад с вдигнати отбранително ръце, обърнати с дланите към мен. Но гласът му беше твърд и спокоен. Квоте, казвам ти го три пъти. Спри. Спрях. Фела ме наблюдаваше с широко отворени и оплашени очи квоте, продължи все така твърдо Симон. Казвам ти го три пъти, седни. Седнах. Застанала зад него, Фела погледна Симон изненадано. Благодаря ти, любезно рече Симон и свали ръцете си. Съгласен съм. Медика не е най-подходящото място за теб. Можем да се справим и тук. И на мен това ми звучи по-добре. Съгласих се аз. Дори и нещата да минат гладко в медика, добави Симон предполагам, че ще си по-склонен от обичайното да казваш каквото мислиш. Усмихна ми се кисело той. Тайните са крайъгълните камъни на цивилизацията. А аз знам, че твоите са малко повече от тези на обикновените хора. Не мисля, че имам някакви тайни. Възпротивих се аз. Сим и Фела избухнаха едновременно в смях. Страхувам се, че ти току-що потвърди думите му, отбеляза Фела. Аз самата знам, че имаш поне няколко тайни. Аз също, присъедини се сим, ти си моят компас. Свих не аз. След това се усмихнах на Фела и извадих кесията си. Сим поклати глава. Не, не и не. Вече ти го казах. Да я видиш гола би било най-лошото нещо за теб в момента. Фела присви очи при тези думи. Какво има? Да не се страхуваш, че ще я съборя на пода и ще я изнасиля? Засмях се аз. Сим ме погледна. А няма ли да го направиш? Разбира се, че не, отвърнах аз. Той погледна към Фела и после обратно към мен. Можеш ли да кажеш защо? попита той с любопитство. Замислих се. Защото. Замълчах и поклатих глава. Защото. Просто не мога. Знам, че не мога да ям камък или да мина през стена. Същото е. Съсредоточих се върху тази мисъл за секунда и главата ми взе да се замайва. Закрих очите си с ръка и се опитах да не обръщам внимание на внезапното виене на свят. Моля ви, кажете ми, че съм прав за това, попитах аз, внезапно оплашен. Не мога да ям камък, нали? Прав си. Бързо отвърна Фела. Не можеш. Престанах да тършувам в съзнанието си за отговори и странното замайване премина. Сим ме наблюдаваше внимателно. Иска ми се да знаех какво означава това, рече той. Имам доста добра представа, тихо промърмори Фела. Извадих плочката от слонова кост за приемните изпити. Просто исках да си разменим плочките, казах аз. Освен ако не си съгласна да ми позволиш да те видя гола. Претеглих кесията в другата си ръка и погледнах Фела в очите. Сим казва, че не е правилно, но той е идиот по отношение на жените. Главата ми може и да не е толкова наред, колкото ми се иска, но това си го спомням ясно. Звезда, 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 минаха 4 часа, преди задръжките ми да започнат да се появяват отново, и още два, преди да се установят твърдо на мястото си. Симон прекара целия ден с мен, търпелив като някой свещеник. Обясняваше ми, че не бива да си купувам бутилка с алкохол, нито да отида да изритам кучето, което лаеше от отсрещната страна на улицата. Както и, че не трябва да ходя до имре, за да търся дена. Не, три пъти не. Когато слънцето залезе, вече бях възвърнал старата си поне до някъде морална същност. Симон ме изпита подробно, преди да ме придружи до стаята ми в Прианкер, където ме накара да се закълна в майчиното си мляко, че няма да излизам до сутринта. Заклех се. Но с мен не всичко беше наред. Емоциите ми бяха все още разгорещени и всяко най-малко нещо ги караше да избиват. Което е по-лошо. Спомените ми не се бяха върнали към нормалното си състояние. Те се бяха възвърнали, Съпроводени проводени с ослепителен и неконтролируем ентусиазъм. Докато бях с Симон, не беше чак толкова зле. Присъствието му ме разсейваше приятно. Но когато останах сам в малката си таванска стая в Прианкер, вече бях изцяло под властта на спомените си. Сякаш умът ми бе твърдо решен да разопакова и огледа всяко неприятно и болезнено нещо, което някога съм видял. Може да си помислите, че най-лошите спомени са онези, в които моята трупа е избита. Спомените за това, как се бях върнал в лагера и бях намерил всичко в пламъци. За неестествените форми на телата на родителите ми на фона на сумрачната светлина. За миризмата на кръв, горяща коса и увъглени платнища. Спомените за онези, които ги бяха убили. За Чандрияните. За мъжа, който беше говорил с мен, усмихвайки се през цялото време. За Синдър. Това бяха лоши спомени, но през годините бях разсъждавал над тях толкова често, че до някъде бяха загубили остротата си. Спомнях си тона и тембъра на гласа на Халиакс също толкова ясно, колкото и тези на баща ми. Лесно можех да си припомня лицето на Синдър, съвършената му озъбена усмивка, бялата му къдрава коса, очите черни като капки мастило, изпълненият му със зимен хлад глас, който казва, не че и родители пееха песни, каквито не се пеят вероятно бихте помислили, че това са най-лошите ми спомени, но ще сгрешите. Не. Най-лошите спомени бяха тези от детските ми години. Бавното подрусване от движението на фургона и баща ми, който държи отпуснато поводите. Силните му ръце върху раменете ми, докато ми показва как да застана на сцената така, че се зика на тялото си, да казвам, че съм горд, тъжен или срамежлив. Пръстите му, които слагат моите върху струните на неговата лютня майка ми, която реши косата си. Усещането за ръката и около раменете ми. Съвършеният начин, по който главата ми приляга в извивката на шията й. Как седях с вид в скута и близо до огъня през нощта и дремех, чувствайки се щастлив и в безопасност. Това бяха най-лошите спомени. Скъпоценни и съвършени. Режещи като парче на трошено стъкло. Лежах в леглото, свит на треперещ възел, не можех да заспя, не можех да мисля за нищо друго, нито да спра спомените. Отново и отново. И отново. Тогава на прозореца ми тихо се почука. Звукът беше толкова тих, че му обърнах внимание едва когато спря. След това чух прозорецът да се отваря. Квоте? Тихо ме повика Аури. Стиснах зъби, за да сподавя риданието си и се опитах да не мърдам, като се надявах тя да си помисли, че спя и да си тръгне. Квоте? Отново ме повика тя. Донесох ти. За момент настъпи тишина, след което тя каза: О, чух тих звук зад гърба си. Лунната светлина очерта на стената дребната и сянка, докато тя прекрачваше през прозореца. Усетих как леглото помръдна, когато се настани върху него. Една малка, хладна ръка погали лицето ми. Всичко е наред, тихо рече тя. Ела тук! Заплаках тихо. И тя нежно ме накара да отпусна възела, на който се бях свил, докато накрая главата ми се озова в скута й. Аори шепнеше, а хладните ръце отметнаха косата, полепнала по горещото ми чело. Знам, тъжно призна тя. Понякога е зле, нали? Тя нежно погали косата ми. Аз заплаках още по-силно. Не можех да си спомня кога за последен път някой ме е докосвал с обич. Знам, повтори тя. Имаш камък в сърцето си и някои дни той е толкова тежък, че не можеш да сториш нищо. Но не е нужно да си сам в това. Трябваше да дойдеш при мен. Аз разбирам. Тя ми липсва, споделих аз, преди да осъзнае, че говоря. След това прехапах езика си, преди да кажа още нещо. Стиснах зъби и яростно разтърсих глава като кон, който се бори с юздата си. Можеш да го кажеш, нежно рече Аури. Разтърсих глава, усетих вкуса на сливи, и внезапно думите потекоха от устата ми като река. Тя каза, че съм пропял преди да проговоря. Обясни ми, че когато съм бил още бебе, имала навика да ми тананика, докато ме държи. Не било песен, просто нисходяща терца. Просто успокояващ звук. Един ден ме разхождала в лагера, когато ме чула да й отвръщам като ехо. Две октави по-високо. Мъничка писклива терца. Каза ми, че това била първата ми песен, пеехме я един на друг отново и отново в продължение на години. Задушавах се и стиснах зъби. Можеш да го кажеш, прошепна Аури. Всичко ще е наред, ако го кажеш. Никога няма да я видя отново. Смъка изрекох думите аз. След това заплаках още повече. Всичко е наред. Отеши ме, Аури. Аз съм тук. Ти си в безопасност. 8. Въпроси. Следващите няколко дни не бяха нито приятни, нито продуктивни. Датата на Фела за приемните изпити беше в самия край на цикъла, така че се постарах да се възползвам от допълнителното време. Опитах се да поработя на парче в рибарника, но бързо се върнах в стаята си по средата на регистрирането на един комин и заплаках. Не само, че не можех да поддържам подходящия лар, но и последното нещо, което ми трябваше, бе хората да си помислят, че съм се побъркал заради напрежението покрай изпитите. По-късно същата нощ, когато се опитах да пропълзя през тесния тунел към архива, вкусът на сливи изпълни устата ми и бях обзет от безсмислен страх от тъмни и затворени пространства. За щастие бях изминал само 3-4 метра, но въпреки това почти щях да си докарам мозъчно сътресение, мъчейки се да изляза заднишком от тунела, а дланите ми бяха издрани от паническото дращене по камъка. И така прекарах следващите два дни – като се преструвах на болен и стоях в малката си стая. Свирех на лютнята си, спях на пресекулки и кроях злокобни планове за Амбрус. Звезда, звезда, звезда! Анкер чистеше, когато слязох долу. По-добре ли се чувстваш? Поинтересува се той. Малко, отвърнах аз. Вчера имах само две сливови кризи и те бяха много кратки. А най-хубавото е, че спах през цялата нощ. Изглежда съм преминал през най-страшната част. Гладен ли си, поклати глава? Днес са приемните изпити. Анкер се намръщи. Тогава трябва да хапнеш нещо. Ябълка, например. Той се засуети зад бара и извади глинена халба и една тежка кана. Пини и малко мляко. Трябва да го използвам преди да прокисне. Проклетият безледов и студител започна да сдава багажа още преди няколко дни струва ми цели три таланта. Знаех си, че не трябва да хвърлям пари за него, след като ледът тук е толкова ефтин. Наведох се през плота и хвърлих поглед към дългата дървена котия, скрита между халбите и бутилките. Ще го погледна, ако искаш, предложих аз. Можеш ли да го поправиш? Повдигна вежди анкер. Ще го погледна, повторих аз. Може да е нещо просто, което да поправя лесно. Анкер свира мене. Едва ли можеш да го повредиш повече, отколкото вече е повреден? Той избърса ръце в покривката си и ми махна да мина зад бара. Ще ти приготвя няколко яйца, докато му хвърлиш едно око. И тях трябва да използвам, преди да са се развалили. Отвори дългата котия, взе няколко яйца и отиде отзад в кухнята. Заобиколихъгъла на плота, коленичих и погледнах и студителя. Той представляваше облицована с камък, котия, с размера на малък пътен съндък. На всяко друго място, освен в университета, това щеше да е чудо на изобретенията и луксозен предмет. Тук, където такива неща се намираха лесно, това беше поредното небогоугодно и безполезно нещо, което не работи както трябва. Беше съвсем просто изобретение. Нямаше никакви подвижни части, само две плоски ленти от калай, Покрити с сигалдрия, която пренасяше топлината от единия край на металната лента към другия. Всъщност не беше нищо повече отбавен и неефективен топлинен сифон. Приклекнах и сложих пръсти върху калаените ленти. Тази от беше топла, което означаваше, че половината от вътрешната страна би трябвало да е съответно студена. Но лентата отляво имаше стайна температура. Протегнах врат, за да погледна сигалдрията и забелязах дълбока дръскотина в калая която минаваше през две от руните. Това обясняваше нещата. Сигалдрията до някъде прилича на изречение. Ако махнеш няколко думи, то просто загубва своя смисъл. Или по-скоро обикновено загубва своя смисъл. Понякога повредената сигалдрия може да направи нещо наистина неприятно. Намръщих се при вида на калаената лента. Това беше немарлива изобретателска работа. Руните трябваше да са от вътрешната страна на лентата, където не биха могли да бъдат повредени потършувах наоколо, докато не намерих чукче за лед, забутано в задната част на едно чекмедже, след което внимателно заличих двете руни от меката повърхност на калая. После се съсредоточих, извърха на малък нож за белене ги гравирах отново в дебелата метална лента. Анкер се появи от кухнята с чиния си яйца и домати. Сега би трябвало да работи, казах аз. В началото започнах да ям от учтивост, но после осъзнах, че действително съм гладен. Анкер погледна котията и повдигна капака й. Толкова лесно, очуди се. Като с всяко друго нещо, отвърнах аз с пълна уста. Лесно е, ако знаеш какво правиш. Сега трябва да работи. Остави го един ден и виж дали наистина ще изтудява. Довърших яйцата и изпих млякото толкова бързо, колкото беше възможно, без това да изглежда невъзпитано. Днес трябва да получа парите, които ми дължиш от бара, казах аз този семестър таксата за обучение ще ме затрудни. Анкер Кимна провери в малката счетоводна книга, която държеше под плота и пресметна всички медовини от Грейсдейл, които се бях престорил, че пия през последните два месеца. След това извади кесията си и отброи на масата 10 йота. Цял талант, два пъти повече, отколкото бях очаквал. Вдигнах изненадан поглед към него. Някой от момчетата на Килвин щеше да ми вземе поне половин талант, за да поправи това нещо, обясни Анкер и подритна и студителя. Не съм сигурен. Той ми махна да замълча. Ако не работи, ще го удържа от заплатата ти следващия месец, рече той. Или ще го използвам като начин да те накарам да свириш и в нощта на ривинг. Ухили се той. Считам го за своеобразно капиталовложение. Събрах парите в кесията си, четири таланта. Звезда, звезда, звезда. Бях тръгнал към рибарника, за да видя дали лампите ми най-после не са се продали, когато забелязах познатото лице на човек, който прекосяваше двора, облечен в тъмната си магистърска мантия. Магистър Елодин, повиках го аз, като го видях да доближава страничната врата на залата на магистрите. Това беше сграда, в която не бях прекарал много време, защото в нея бяха само жилищата на магистрите, местните гилери и стаите за гостуващите арканисти. Когато чу името си, той се обърна. Като ме видя, че бързам към него, вдигна отекчено очи към небето и се обърна отново към вратата. Магистър Елодин, леко задъхано казах аз. Мога ли да ви задам един бърз въпрос? Статистически погледнато, вероятността, това да се случи, е твърде голяма, отвърна той и отключи вратата с лъскав месингов ключ. Тогава мога ли да ви задам въпроса? съмнявам се, че има сила, позната на човека, която би могла да те спре. Той отвори вратата и влезе вътре. Не бях поканен, но въпреки това се вмъкнах след него. Елодин беше труден за откриване и се безпокоях, че ако не се възползвах от тази възможност, можеше да не го видя отново дни наред. Последвах го по тесния каменен коридор. Чух, че събирате група студенти, които да изучават даването на имена, предпазливо подхванах аз това не е въпрос, каза Елодин, докато се качваше по едно тясно стълбище. Потиснах внезапното желание да отвърна рязко и вместо това си поех дълбоко дъх. Вярно ли е, че ще водите такива занимания? Да. Възнамерявахте ли да включите и мен? Елодин спря и се обърна с лице към мен на стълбището. Изглеждаше доста неуместно, облечен в тъмната си мантия на магистър. Косата му беше разрошена, а лицето му беше твърде младо, почти момчешко. Той ме изгледа продължително отгоре до долу, сякаш бях някакъв кон, на който се чуди дали да заложи или го вежди бут, който смята да продава на парче. Но това беше нищо в сравнение с мига, в който погледът му срещна очите ми. За момент единственото, което изпитах, бе леко безпокойство. После сякаш светлината на стълбището отслабна. Като че ли внезапно бях завлечен дълбоко под водата и налягането им ми пречеше да си поема въздух до край. Проклет да си идиот такъв! Чух познат глас, който сякаш идваше много отдалеч. Ако пак ще изпадаш в кататония, поне имай благоприличието да го направиш в обежището и ни спести на удобството, ние да те мъкнем до там, когато ти избие пяна на устата. Я се дръпни в страни. Елодин отмести погледа си от мен и внезапно всичко отново стана ясно и светло. Смъка се сдържах да не отворя широко уста, за да напълня дробовете си с въздух. Магистър Хеме слизаше с тежки стъпки по стълбището и блъсна грубо с рамо Елодин в страни. Когато ме видя, той сумтя. Разбира се, ето, че и дважди по-големият идиот е тук. Мога ли да ви препоръчам една книга, която да прочетете внимателно? Това е пленителна творба, озаглавена коридори, тяхната форма и функция, учебник за бъвно развиващи. Той ме изгледа намръщено и когато не се дръпнах веднага в страни, ми се усмихна противно. А, вярно, на теб все още ти е забранено да ходиш в архива, нали? Да уредя ли тази забележителна информация да ти бъде представена по подходящ за теб начин? Може би чрез пантомима или куклено представление. Отстъпих в страни и хеме мина като хала покрай мен, като мърмореше под нос. Елодин заби кръвнишки поглед в широкия му гръб. Едва след като Хеме зави за тъгъла, вниманието на Елодин се насочи обратно към мен. Вероятно ще е по-добре, ако продължиш с другите си учебни занятия, ре Лар Квоте. Дал те харесва, както и Килвин. Изглежда напредваш добре при тях. Но, господине, възпротивих се аз, като се постарах гласът ми да не издаде колко разтревожен бях. Вие бяхте мой настойник за повишаването ми в Ре Лар. Тогава трябва да оцениш мъдрия ми съвет, нали? Той се обърна и отново се заискачва по стълбите. Но ако обучавате други студенти, защо да не обучавате и мен? Защото желанието ти е толкова силно, че няма да имаш нужното търпение. Насмешливо отвърна той. Твърде горд си, за да слушаш по правилния начин. Освен това, си твърде умен, а това е най-лошото от всичко. Някои магистри предпочитат умните студенти. Промърморих аз докато излизахме в по-широк коридор. Да, съгласи се Елодин. Дал, Килвин и Руил харесват умни студенти. Отиди да учиш при някой от тях. Тогава животът и на двама ни ще бъде значително по-лесен. Но Елодин внезапно спря по средата на коридора. Добре, рече той. Докажи, че заслужаваш да бъдеш обучаван. Промени и с основи моите предположения за теб. Той потупа с драматичен жест мантията си. За мой ужас се оказва, че няма как да премина от другата страна на тази врата. Почука върху дървото скока отчетата на ръката си. Какво се прави в такъв случай, ре лар квоте? Усмихнах се въпреки раздразнението си. Едва ли можеше да избере изпитание, което да подхожда по-добре на моите таланти. Извадих от джоба на плаща си дълго, тънко парче тел от пружина, след което коленичих пред вратата и огледах ключалката. Бравата беше масивна, направена така, че да издържи дълго време. Но макар големите, тежки брави да изглеждат впечатляващо, те всъщност са по-лесни за отваряне, ако са добре поддържани. Тази беше. Бяха ми нужни само няколко секунди, за да я накарам да превърти с приятно штракане. Изправих се, изтупах коленете си и отворих вратата с театрален жест. Що се отнася до Елодин, той наистина изглеждаше до някъде впечатлен веждите му се повдигнаха изненадано, когато вратата се отвори. Хитро, отбеляза той, докато влизаше вътре. Последвах го. Никога не съм се чудил какви са стаите на Елудин. Но дори и да бях, надали щях да предположа, че ще изглеждат по този начин. Бяха огромни и пишни, с високи тавани и дебели килими. Стените бяха облицовани с старо дърво, а през високите прозорци се процеждаше светлината на ранното утро имаше картини с маслени бои и масивни старинни мебели от дърво. Мястото изглеждаше странно обикновено. Елодин бързо премина през предверието, през обзаведената с вкус всекидневна и влезе в спалнята. Беше огромна, слегло с балдахин, голямо като лодка. Елодин отвори един гардероб и взе да вади дълги черни мантии, подобни на онази, която носеше. Вземи. Елодин започна да слага мантии върху ръката ми, докато накрая вече не можех да държа повече. Някои бяха памучни за ежедневна употреба, но други бяха от фин лен или скъпо меко кадифе. Той сложи върху собствената си ръка още шест роби и ги отнесе във всекидневната. Подминахме стари лавици, върху които бяха наредени стотици книги, както и огромно полирано бюро. Едната стена беше заета от каменна камина, достатъчно голяма да се изпече цяла свиня, макар в момента в нея да само слаб огън, който прогонваше ранния есенен хлад. Елодин взе една кристална гарафа от масата и застана пред камината. Той стовари мантиите, които носеше, върху ръцете ми, така че едва виждах нещо над купчината. После изтънчено повдигна капака на гарафата, отпи от съдържанието и и одобрително повдигна вежди, докато го оглеждаше на светлината. Реших да опитам отново. Магистър Елодин, защо не искате да ме учите на даването на имена? Това е погрешен въпрос. Отбеляза той и изсипа гарафата върху тлеещите въглени в камината. Когато пламъците лакомо се издигнаха нагоре, той взе отново купчината мантии и бавно пусна кадифената в огъня. Тя бързо се запали и щом пламна, Елодин нахвърля и останалите в огъня. Получи се голяма тлееща грамада плат, от която нагоре към комина се издигна гъст димната лази. Опита отново. Предложи той. Не можах да се сдържа и зададох въпроса, който беше очевиден. Защо изгаряте дрехите си? Не, дори не си близо до правилния въпрос. Отсече той, като взе още мантии от ръцете ми и ги натрупа върху огъня. След това Елодин сграбчи дръжката на димоотвода и го затвори с металическо дрънчене. В стаята започнаха да бълват големи облаци от дим. Магистърът леко се закашля, след което отстъпи и се огледа наоколо с известно задоволство. Внезапно осъзнах какво се случваше. О, Господи! Възкликнах аз. Чии са тези стаи? Много добре. Доволно ким на Елодин. Бих приел също и защо нямате ключ за тази стая? Или какво правите тук? Той сведе поглед към мен и очите му бяха сериозни. Не случайно вратите се заключват. Има си причина хората, които нямат ключове, да стоят на страна от тях. Той побутна с крак купчината тлеещ плат, сякаш за да се убеди, че тя ще остане в камината. Знаеш, че си умен. В това е слабостта ти. Предполагаш, че си наясно с какво се захващаш, но всъщност не е така. Елодин се обърна да ме погледне, а очите му бяха сериозни. Мислиш, че можеш да ми се довериш да те уча, продължи той. Мислиш, че аз ще осигуря безопасността ти, но това е глупост от най-опасния вид. Чии са тези стаи? Сковано повторих аз. На магистър Хеме. Той внезапно се охили широко и ми показа всичките си зъби. Защо изгаряте всичките дрехи на Хеме? Попитах аз, като се опитвах да не обръщам внимание на факта, че стаята бързо се изпълва с лютив пушек. Елодин ме изгледа така, сякаш съм идиот, защото го мразя, той вдигна кристалната гарафа и я хвърли с всичка сила към задната част на камината, където тя се разби на парчета огънят се засили от онова, което бе останало в нея. Този човек е пълен глупак. Никой не може да ми говори по този начин. Димът продължаваше да извира в стаята. Ако не бяха високите тавани, вече щяхме да се задавим от него. Въпреки това ни беше трудно да дишаме, докато вървяхме към вратата. Елодин я отвори и димът започна да се стеле в коридора. Застанахме пред вратата и се спогледахме, докато димът се носеше на талази край нас. Реших да сменя подхода си. Разбирам колебанието ви, магистър Елодин, казах. Понякога не премислям нещата до край. Очевидно. И ще призная, че имаше случаи, в които моите постъпки бяха. Направих пауза, опитвайки се да измисля нещо, което да е по-смирено от необмислени. Връх на глупостта. Ослужливо предложи Елодин. Гневът ми избухна и сложи край на краткия ми опит да се държа смирено. Е, слава Богу, че аз съм единственият тук, който е взимал лошо решение през живота си. Възкликнах аз, като едва се сдържах да не закрещя и го погледнах право в очите. Знаете ли, и аз съм чувал разни истории за вас. Казват, че и вие доста сте оплескали нещата, когато сте били студент тук. Веселото изражение на Елодин малко посърна и той доби вид на човек, глътнал нещо, което е заседнало в гърлото му. Ако си мислите, че съм безразсъден, направете нещо по въпроса, продължих аз. Покажете ми правия път. Оформете гъвкавия ми млатом. Вдишах от дима и се разкашлях, което ме принуди да съкратя тирадата си. Направете нещо, проклет да сте. Задавих се аз. Обучавайте ме. Не крещях наистина, но въпреки това останах без дъх. Гневът ми отихна също толкова бързо, колкото беше избухнал, и аз се разтревожих, че съм стигнал твърде далеч но Елодин само ме погледна. Какво те кара да мислиш, че не те обучавам? Озадачено ме попита той. Като изключим това, че отказваш да учиш. Сетне се обърна и тръгна по коридора. Ако бях на твое място, щях да се махна от тук, каза той през рамо. Хората ще искат да разберат кой е отговорен за това, а всички знаят, че схеме не се спогаждате. Какво? Усетих, че ме облива пот и изпаднах в паника. Освен това, ако бях на твое място, щях да се измия преди приемните изпити. Посъветваме Елодин. Няма да е добре да отидеш там, вонящ на дим. Аз живея тук, добави той, извади ключ от джоба си и отключи една врата в далечния край на коридора. А твоето извинение какво е? Девет. Премерен език. Косата ми беше още мокра, когато минах по къс коридор след това се изкачих нагоре по стълбище и се озовах на сцената на един празен театър. Както винаги залата беше тъмна, с изключение на огромната маса във форма на полумесец. Отидох до края на кръга от светлина и очтиво зачаках. Ректорът ми махна да се приближа и аз пристъпих до средата на масата, за да му подам плочката си. След това отново застанах в кръга от малко по-силна светлина между двата стърчащи рога на масата деветимата магистри погледнаха надолу към мен. Трябва да кажа, че изглеждаха драматично, приличаха на гарвани върху ограда или нещо подобно. Но макар всички да носеха официалните си мантии, бяха твърде различни, за да изглеждат като едно цяло. Освен това, забелязах следи от умора по лицата им. Едва тогава ми дойде на ум, че колкото студентите мразиха приемните изпити, точно толкова неприятни бяха те и за магистрите. Квоте, син на Арлиден, официално се обърна към мен ректорът. Ре, Лар. Той махна към десния рок на масата. Магистърът по медицина, Аруил погледна надолу към мен. Лицето му изглеждаше благо зад кръглите очила. Какви са медицинските свойства на мхенката? Попита той. Мощно обезболяващо, отвърнах аз. Силна формула, предизвикваща кататония. Възможно очистително, поколебах се. Има също и цял куп вторични свойства. Да ги изброявам ли всичките? Аруил поклати глава. В медика идва пациент, който се оплаква от болки в ставите и затруднено дишане. Остата му е пресъхнала и има сладника вкус. Казва, че го втриса, но всъщност се поти и има треска. Каква е твоята диагноза? Поех си дъх да отговоря, но след това размислих. В медика аз не поставям диагнози, магистър Аруил ще извикам някой Ел Тхе да го направи. Той ми се усмихна и въгълчетата на очите му се появиха бръчки. Правилно, съгласи се той. Но просто за идеята ми отговори какво мислиш, че му има. Пациентът студент ли е? Какво общо има това с темата? Повдигна вежди Руил. Ако работи в рибарника, може да е леярска треска, отвърнах аз, и тъй като Аруил продължаваше да ме гледа очудено, добавих има всякакви видове отравяне с тежки метали, които могат да се получат в рибарника. Рядко се случва, тъй като студентите са добре обучени, но всеки, който работи с горещ бронз, може да вдиша достатъчно изпарение, за да умре, ако не е внимателен. Видях, че Килвин кимна в съгласие и бях доволен, задето не ми се налага да призная, че единствената причина, поради която знаех за това, бе, че аз самият имах леко отравяне преди около месец. Аруил замислено промърмори хъм и след това направи жест към другия край на масата. Магистърът по аритметика Брандеур седеше в левия край на масата. Ако предположим, че Сарафът взема 4%, колко пенита можеш да свалиш от един талант? зададе въпроса си той, без да вдигне поглед от документите пред себе си. Какъв вид пенита, магистър Брандеур? Той вдигна поглед и се намръщи. Все още сме в федерацията, ако правилно си спомням. Пресметнах числата на ум в главата си, опирайки се на цифрите от книгите, които Брандеур беше оставил в архива. Те не бяха истинските курсове за обмяна, които бихте получили от някой лихвар, а официалните курсове, използвани от правителствата и финансистите, за да имат обща основа, на която да се лъжат едни други. В Железни пенита 350 отвърнах аз и след това добавих, един и половина таланта. Брандеур погледна надолу към листата си, преди още да съм спрял да говоря. Компасът ти показва злато на 220 точки, платина на 112 точки и кобалт на 32 точки. Къде се намираш? Въпросът ме обърка. Ориентирането с трилистен компас изискваше подробни карти и внимателна триангулация. Обикновено се практикуваше само от морските капитани и картографите, и те използваха подробни карти, за да направят своите изчисления. Бях виждал трилистен компас само два пъти в живота си. Този въпрос или беше посочен в някоя от книгите, заделени за изучаване от Брандеур, или беше нарочно зададен, за да ме затрудни. Като се имаше предвид, че Брандеур и Хеме бяха приятели, предположих, че е по-скоро второто. Затворих очи. Представих си картата на цивилизования свят и предположих. Тарбеан, може би някъде фил, отворих очи. Честно казано, нямам представа. Брандеор си отбеляза нещо върху лист, хартия. Магистрът на имената, каза той, без да вдига поглед. Елодин ми отправи деволита и многозначителна усмивка и аз внезапно изпитах страх, че може да разкрия участието ми в случилото се в стаите на Хеме по-рано тази сутрин. Вместо това, той драматично вдигна във въздуха три пръста. Имаш три пики и пет пики са били изиграни. Той вдигна и останалите пръсти и ме изгледа сериозно. Колко пики са това? Осем пики, отвърнах аз. Останалите магистри леко се размърдаха върху столовете си. Аруил въздъхна. Килвин отпусна рамене. Хеме и Брандеур се спогледаха и вдигнаха очи към тавана. Видът на всички заедно издаваше многострадално отчаяние. Елодин ги изгледа намръщено. Какво? Попита той и в гласа му се прокрадна твърда нотка. Искате от мен да подхвана тая песен и да затанцувам на нея. Искате да му задавам въпроси, на които само един повелител на имената може да отговори. Останалите магистри отихнаха при тези думи. Изглежда се почувстваха неудобно и избягваха да го погледнат в очите. Хеме беше единственото изключение и го погледна с открито предизвикателство. Чудесно, заяви Елодин и се обърна отново към мен. Очите му бяха тъмни, а гласът му създаваше странен резонанс. Не беше силен, но когато говореше, сякаш изпълваше цялата зала. Не оставяше място за никакъв друг звук. Къде отива луната? Попита мрачно Елодин. Когато вече не е на нашето небе, стаята изглеждаше неестествено тиха, когато той млъкна. Сякаш гласът му беше направил дупка в света. Изчаках да видя дали ще добави още нещо към въпроса си. Нямам ни най-малка представа, признах аз. След гласа на Елодин, моят собствен глас прозвуча твърде тънък и несъществен. Елодин свира мене и след това благосклонно посочи другия край на масата. Магистърът по симпатия. Елк беше единственият, който сякаш се чувстваше добре в официалната си мантия. Както винаги тъмната му брада и слабото лице – ми напомняха за злия магиосник в толкова много аторански пиеси. Той ме погледна с известно съчувствие. Какво ще кажеш за обвързването за линейно гълванично привличане? Попита той, без да се церемони. Изстрелях го с лекота. Той кимна. Какво е разстоянието за непреодолимо разпадане при желязото? 9 км, отвърнах аз, като дадох отговора, както е по учебник, въпреки че имах някои възражения срещу термина непреодолимо макар да беше истина, че преместването на каквото и да е значимо количество енергия на повече от 10 км е статистически невъзможно, симпатията можеше да бъде използвана за търсене на много по-големи разстояния. Щом като кипне една унция вода, колко топлина ще е необходима, за да се изпари водата напълно. Опитах се да се сетя за каквото можах от таблиците за изпарение, с които работех в рибарника. 180 талма. Отвърнах аз с по-голяма увереност, отколкото всъщност чувствах. За мен това е достатъчно, рече Дал. Магистърът по алхимия, Мандрак, махна безразлично с покритата си спетна ръка. Аз ще пропусна. Той е добър с въпросите за пиките, предложи Елодин. Мандрак го погледна намръщено и каза: Магистърът на архива. Лорен ме погледна. Издълженото му лице беше невъзмутимо. Какви са правилата на архива? изчервих се и сведох поглед. Движи се тихо, отвърнах аз. Уважавай книгите. Подчинявай се на писарите. Не внасяй вода и храна. Преглътнах мъчително. Не внасяй огън. Лорен кимна. Нищо в тона или в поведението му не показваше каквото и да е неодобрение, но това само още повече влушаваше положението. Очите му обходиха масата. Магистърът по изобретенията. Изругах на ум през последния цикъл бях прочел всички шест книги, които магистър Лорен беше отделил, за да учат Ре, Ларите от тях. Само падането на империята на Фелтеми Рейс ми отне 10 часа. Едно от нещата, които най-много исках, бе да получа достъп до архива и отчаяно се бях надявал да впечатля магистър Лорен, като му отговоря на какъвто и да е въпрос, който му дойдеше на ум да ми зададе. Така или иначе не можех да сторя нищо. Обърнах се към Килвин галванично производство на мед. Избоботи изпод брадата си подобният на мечка магистър. Отвърнах, че се прави на пет места. Беше ми се наложило да го използвам, докато правих изчисленията за палубните фенери. Коефициент на проводимост на Галия. Трябваше да го знам, за да смажа излъчвателите за фенерите. Дали Килвин не ми задаваше нарочно лесни въпроси? Дадох отговора. Добре, отвърна Килвин. Магистърът по риторика. Поех си дълбоко дъх, и се обърнах да погледна Хеме. Бях стигнал до там, че прочетох три от книгите му, макар че силно ненавиждах реториката и безсмислената философия. Все пак можех да потисна това си отвращение за две минути и да изиграя ролята си на добър и смирен студент. Бидейки от рода рух, за мен не беше проблем да се справя с такова представление. Ти ли запали апартамента ми, малко паляч копеле? Намръщи ми се хеме. А лицето му беше кръгло, като луната при пълнолуние. Грубият начин по който бе зададен този въпрос, ме свари съвсем неподготвен. Бях готов за невъзможно трудни или подвеждащи въпроси, или такива, които можеха да се извъртят, така че всеки отговор да изглежда погрешен. Но това внезапно обвинение ме изненада напълно. Паляч е обида, която особено много мразя. Заляме вълна от емоции и устата ми внезапно се изпълни с вкус на сливи макар част от мен все още да обмисляше как да отговори по възможно най-любезния начин, внезапно открих, че вече говоря. Не аз запалих стаите ви, честно отвърнах аз, но ми се ще да съм го направил. И ми се иска, когато огънят е започнал, и вие да сте били вътре, спейки дълбоко. Изражението на Хеме се промени от намръщено на изумено. Ре, лар, квоте! Рязко извика ректорът ще си мериш приказките или самият аз ще те обвиня в неподобаващо поведение. Вкусът на сливи изчезна също толкова бързо, колкото се бе появил, оставяйки ме леко замаян и изпотен от страх и смущение. Моите извинения, ректоре, бързо казах аз и сведох поглед към върховете на обувките си. В гнева си говорих необмислено. Паляч е обида, която хората от моя род намират за изключително тежка използването и омалуважава избиването на хиляди рух. Ректорът повдигна вежди с любопитство. Признавам, че тази конкретна етимология на думата не ми е известна. Замислено отбеляза той. Мисля, че с това ще е свързан моят следващ въпрос. Почакай, намеси се хеме. Още не съм свършил. Напротив, свърши. Отсече рязко и твърдо ректорът. Ти си също толкова лош, колкото момчето Джесъм, и дори нямаш извинение за това. Показа, че не можеш да се държиш професионално, така че си затвори устата и се смята и за късметлия, ако не поискам официалното ти порицание. Хеме побеля като платно от яд, но не каза нищо. Ректорът се обърна и ме погледна. Магистърът по лингвистика, представи се официално той. Ре лар квоте, каква е етимологията на думата паляч, идва от чистките, предизвикани от императора Оцион. Отвърнах аз. Той издал прокламация, заявяваща, че всякаква пътуваща паплач може да бъде глобявана, затваряна или изпращана в каторга без съд. После думата била съкратена до паляч. При тези думи ректорът повдигна вежди. Наистина ли е така? Очуди се. кимнах. Макар да предполагам, че има връзка и с палячовския вид на някои от трупите, които били толкова бедни, че дрехите им били укъсани и развлечени. Благодаря ти, Ре Ларквоте, официално кимна на ректорът. Седни, докато ние се съвещаваме. 10. Да бъдеш ценен. Таксата за обучение, която ми бе определена, беше 9 таланта и 5 йота. По-добре от 10-те таланта, предсказани от манет, но повече отколкото носех в кисията си. Имах време до утре на обяд да уредя сметката си с касиера или щях да бъда принуден да пропусна цял семестър отлагането на обучението ми не би било чак такава трагедия. Но само студентите имаха достъп до ресурсите на университета, като оборудването в лабораторията за изобретение. Това означаваше, че ако не можех да платя таксата си за обучение, щяха да ми забранят да работя в работилницата на Килвин, единствената работа, където можех да се надявам да спечеля достатъчно пари за таксата ми за обучение. Спрях в ателието, и Джаксим се усмихна, когато се приближих към отворения прозорец. Току-що продадох твоите фенери, похвали се той. Успяхме да им вземем малко повече пари, защото бяха последните. Той запрелиства регистъра, докато откри правилната страница. Твоите 60% възлизат на 4 таланта и 8 йота, като се извадят материалите и детайлите, които си използвал. Той прокара пръста си по страницата. Остават 2 таланта, 3 йота и 8 драва. Джаксим остави бележка в регистъра и ми написа разписка. Внимателно я сгънах и я пъхнах в кесията си. Нямаше приятното тегло на монетите, но докара общата сума, с която разполагах до повече от 6 таланта. Толкова много пари и все пак не стигаха. Ако не си бях изпуснал нервите с хеме, таксата ми за обучение щеше да се окаже достатъчно ниска. Можеше да уча повече или да спечеля повече пари, ако не бях принуден да се крия в стаята си в продължение на почти цели два дни и да плача, и да изпадам в ярост от вкуса на сливи в устата ми. Внезапно ми мина една мисъл. Предполагам, че трябва да захвана нещо ново, казах небрежно аз. Ще ми трябва един малък тигел, три унци и калай, две унци и бронз, четири унци и сребро, една макарат тънка златна тел, мед. Чакай малко, прекъсна ме Джаксим и отново посочи с пръст срещу моето име в регистъра. Не виждам да си упълномощен за злато и сребро. Погледна ме отново. Да не е грешка? Поколебах се, защото не исках да лъжа. Не знаех, че имам нужда от упълномощаване. Оправдах се аз. Джаксим ме изгледа много значително. Не си първият, който се пробва. Отбеляза той. Висока такса за обучение, а? Кимнах утвърдително. Съжалявам, той направи съчувствена физиономия. Килвин знае, че ако не внимава, ателието може да се превърне в лихварска къща. Той затвори регистъра. Ще трябва да посетиш заложната, като всички останали. Вдигнах ръце и му показах, че нямам никакви бижута по тях. Това не е добре, трепна Джаксим. Познавам един добър лихвар в Сребърния двор. Взима само 10% на месец. Пак е като да ти извадят зъбите, но е по-добре от останалите. кимнах и въздъхнах. Сребърният двор беше мястото, където се намираха дюкианите на Сдружението на Лихварите. Изобщо нямаше да искат да говорят с мен. Със сигурност е за предпочитане пред сделките, които са ми предлагали в миналото, отбелязах аз. Звезда, звезда, звезда! Премислих нещата, докато вървях към имре, усещайки познатата тежест на лютнията върху рамото си. Бях в затруднено положение, но то не беше чак толкова ужасно. Никой лихвар от сдружението нямаше да даде пари на сирак от рода едема рух, без някаква допълнителна гаранция, но можех да взема на заем от Деви. Все пак предпочитах да не се стига до там. Не само, че лихвата при нея беше грабителска, но ме безпокоеше и какви услуги може да поиска от мен, ако някога просроча заема си. Съмнявах се, че щеше да е нещо дребно, или лесно. Или пък напълно законно. Такива мисли се въртяха в главата ми докато минавах по каменния мост. Отбих се в една аптека и след това отидох в прошареният мъж. Когато отворих вратата, разбрах, че прошареният мъж е пансион. Нямаше обща стая, в която хората да се съберат, за да пийнат. Вместо това имаше малък, богато обзаведен салон с добре облечен портиер, който ме изгледа неодобрително, да не кажа, с откровено отвращение. «Мога ли да ви помогна, млади господине?» – попита той щом влязох през вратата. Търся една млада дама. Отвърнах аз. Казва се Динаел. Ще отида да проверя дали е тук, ким на той. Не си прави труда, рекох аз и тръгнах към стълбите. Тя ме очаква. Мъжът ми препречи пътя. Страхувам се, че не е възможно, каза той. Но за мен ще е удоволствие да проверя дали дамата е тук. Той протегна ръка и аз я погледнах неразбиращо. Вашата визитна картичка? Попита той трябва да я представя на младата дама. Как можеш да й дадеш картичката ми, ако не си сигурен дали е тук? Поинтересувах се аз на свой ред. Портиерът отново се усмихна. Усмивката му беше любезна, блага и толкова неприятна, че й обърнах специално внимание и тя се запечата в съзнанието ми. Такава усмивка е като произведение на изкуството. Като човек, израснал на сцената, можех да я оценя на няколко нива. В някои среди такава усмивка – е като забиване на нож, и аз самият можех да имам нужда от нея някой ден. А, дамата е тук, призна портиерът, като натърти на последната дума. Но това не означава, че е тук за вас. Можеш да й кажеш, че е търси квоте. По-скоро развеселено, отколкото обидено, заявих аз. Ще почакам. Не се наложи да чакам дълго. Портиерът слезе по стълбите с раздразнено изражение, сякаш бе очаквал с нетърпение да ме изхвърли. От тук, Рече той. Последвах го нагоре по стълбите. Той отвори една врата и аз минах покрай него с достатъчно, както се надявах, презрителна самоувереност. Озовах се във всеки дневна с широки прозорци, през които надничаше късното следобедно слънце. Стаята беше достатъчно голяма, за да изглежда просторна, въпреки че беше осеяна с столове и дивани. До отсрещната стена беше поставен цимбал а единият тъгъл на стаята беше зает изцяло от масивна модеганска арфа. Дена стоеше в средата на стаята, облечена в рокля от зелено кадифе. Прическата й бе така направена, че да подчертава елегантната й шия и разкриваше изумрудените обици във формата на сълза и огърлицата, която беше в комплект с тях. Тя разговаряше с млад мъж, който беше «Най-добрата дума, за която се сещам, е красив». Лицето му беше приятно – гладко обръснато с големи тъмни очи. Имаше вид на млад, благородник, когато късметът е напуснал толкова отдавна, че едва ли затрудненията му са временни. Дрехите му бяха хубави, но измачкани. Тъмната му коса беше подстригана подходящо за кадрици, но, изглежда, никой не бе полагал скоро грижи за нея. Очите му бяха хлътнали, сякаш не спеше добре. Дена протегна ръце към мен. Квоте, каза тя, ела да се запознаеш с Джефри. Приятно ми е да се запознаем, кво те. Обърна се към мен Джефри. Динаел ми е разказвала много за теб. Доколкото разбрах, си нещо като... Как беше? Магиосник. Усмивката му беше открита и напълно искрена. Всъщност съм арканист. Отвърнах аз, възможно най-очтиво. Магиосник придава прекалено приказен нюанс на действителността. Хората очакват от нас да носим тъмни мантии и да гадаем по вътрешностите на птици. А ти с какво се занимаваш? Джефри е поет, намеси се Дена. И то добър, макар че ще го отрече. Така е, призна той и усмивката му посърна. Трябва да тръгвам. Имам среща с хора, които не бива да бъдат карани да чакат. Той целуна Дена по бузата, разтърси сърдечно ръката ми и си тръгна. Дена наблюдаваше как вратата се затвори зад гърба му. Той е мило момче. Казваш го така, сякаш съжаляваш за това, отбелязах аз ако не беше толкова мил, в главата му можеха да се съберат поне две мисли едновременно. Навярно тогава щяха да се потъркат една в друга и от това да възникне искра. Дори и малко дим би свършил работа. Така поне ще изглежда, че в главата му се случва нещо. Въздъхна тя. Наистина ли е толкова глупав? Не, поклати глава тя. Просто е твърде доверчив. Не притежава никаква пресметливост и откакто дойде тук преди месец, изборите, които прави, са само погрешни. Бръкнах в плаща си и извадих две малки, обвити в плат пакетчета. Едно синьо и едно бяло. Донесох ти подарък. Дена протегна ръка и ги взе леко объркана. Онова, което ми се бе сторило добра идея преди няколко часа, сега изглеждаше по-скоро глупаво. Това е за белите ти дробове. Обясних аз, внезапно смутен. Знам, че понякога имаш проблеми с тях. И Били ми обяснил как разбра това. Тя наклони главата си на една страна. Спомена го, когато беше в Требон, отвърнах аз. Направих някои проучвания. Посочих едното пакетче. Това можеш да говориш, като чай съдържа хапниперо, мъртва коприва и лохатм. После посочих другото. А от това кипваш листата в малко вода и вдишваш парата, която се надига. Дена местеше поглед от едното към другото пакетче, Вътре съм сложил указания, написани на листчета хартия, продължих аз. Синьото е онова, което трябва да кипнеш и да му дишаш парата. Нали се сещаш, син цвят, заради водата? Чаят не се ли прави също с вода? Вдигна поглед към мен тя. Въпросът ти ме накара да примигна, след което се изчервих и не успях да кажа нищо. Шегувам се с теб, нежно каза тя. Благодаря ти това е най-милото нещо, което някой е правил за мен от много време. Дена отиде до един скрин и напъха внимателно двете пакетчета в богато украсена дървена котия. Изглежда се справяш доста добре, казах аз и посочих с жест хубаво обзаведената стая. Дена свира мене и огледа стаята с безразличие. Кели не този, който се справя добре, отвърна тя. Аз просто светя с отразена от него светлина. Мислех си, че вероятно си намерила покровител, кимнах разбиращо аз. Не става въпрос за нещо толкова официално. Келин и аз се виждаме, както биха казали в Модек, и той ме уча да свиря на арфата. Тя кимна към мъгъла, където се извисяваше огромният инструмент. Искаш ли да ми покажеш какво си научила? Попитах аз. Още не съм много добра. Смотено поклати глава Дена и косата й се плъзна по раменете. Ще сдържа естественото си желание да ти се подигравам, и да те освирквам, любезно я успокоих аз. Добре, засмя се Дена. Ще ти покажа съвсем малко. Тя отиде за тарфата и придърпа един висок стол, на който да се облегне. След това вдигна ръце към струните, застина за момент, така и после за свири. Мелодията беше разновидност на скопението Вен. Усмихнах се. Свирането й беше бавно, почти тържествено. Твърде много хора смятат, че критерият за добрия музикант е бързината. Това е разбираемо. Онова, което Мари бе изсвирила в Еолиан, беше удивително. Но това, колко бързо се движат пръстите ти, е най-незначителната част от музиката. Ключовият елемент е определянето на подходящото темпо. Прилича на разказването на анекдот. Всеки може да запомни думите. Всеки може да ги повтори. Но да накараш някой да се засмее, се изисква повече от това. Ако разказваш анекдота по-бързо, това няма да го направи по-смешен. Както и с много други неща, по-добре е да се поколебаеш, отколкото да избързаш. Ето защо има толкова малко истински музиканти. Много хора могат да пеят или да извират някоя мелодия на цигулка. И музикалната котия може да изсвири безгрешно една песен отново и отново. Но да знаеш нотите не е достатъчно. Трябва да знаеш как да ги извириш. Бързината идва с времето и с практиката. Но сусета за темпо човек се ражда. Или го имаш, или не. Дена го притежаваше. Свиреше песента бавно, но не я правеше скучна. Превръщаше я в нещо като продължителна и страстна целувка. Не, че в този момент от живота си разбирах нещо от целувки. Но като я гледах така, застанала с ръце около арфата, с полупритворени очи, за да се съсредоточи и с леко стиснати устни, си казах, че много ми се иска някой ден да бъда целунат така внимателно, бавно и страстно. Освен това, тя беше красива. Навярно фактът, че особено ме привличат жените, в които музиката оживява, не е изненадващ. Но този ден, докато свиреше, сякаш я видях за първи път. Преди се разсейвах от различната и прическа или от роклята, в която е облечена. Сега обаче, когато свиреше, всичко това избледня. Говоря несвързано. Достатъчно е да кажа, че тя беше впечатляваща, макар очевидно все още да се учеше. И свири няколко фалшиви ноти, но това не я накара да трепне или да се притесни. Както казват, бижутерът веднага разпознава необработения скъпоценен камък. Аз направих същото. Тя беше този скъпоценен камък. И така, доста си напреднала от катеричка върху сламен покрив, тихо отбелязах аз, след като и свири последните тонове тя отвърна на комплимента ми със свиване на рамене. Нямам кой знае какво да правя, освен да се упражнявам. Отвърна. И Келин казва, че свирането на арфа ми се отдава. От колко време се занимаваш с това? Попитах аз. Три цикъла. Тя се замисли и след това кимна. Малко по-малко от три цикъла. В името на Божията майка. Възкликнах аз и поклатих глава. Не дей да казваш на никого колко бързо си се научила. Другите музиканти ще те намразят за това. Пръстите ми още не са свикнали, призна тя и сведе поглед към ръцете си. Не мога да се упражнявам толкова дълго, колкото ми се иска. Протегнах се, хванах едната й ръка и я обърнах с дланта нагоре, за да видя върховете на пръстите й. По тях имаше заздравяващи мехури. Ти си, вдигнах поглед и видях колко близо стоеше тя до мен. Усещах ръката й хладна в моята. Тя ме гледаше с огромните си тъмни очи. Едната и вежда беше леко повдигната нагоре. Не извита, нито дори закачлива, а просто в израз на леко любопитство. Внезапно усетих странна слабост в стомаха си. Аз съм какво? попита тя. Осъзнах, че нямам представа какво се канех да кажа. Мислех да си го призная, но си дадох сметка, че ще е глупаво. Затова не казах нищо. Дена сведе поглед, хвана ръката ми и я обърна. Ръцете ти са меки, отбеляза тя и леко докосна върховете на пръстите ми. Мислех, че мазолите ти ще са твърди, а те не са. Гладки са. Когато премести погледа си и вече не ме гледаше в очите, успях да възвърна до някъде способността си да разсъждавам. Просто е нужно време, казах аз. Дена вдигна поглед и ми се усмихна. Съзнанието ми се изпразни като бял лист хартия. Малко след това тя пусна ръката ми. Мина покрай мен и отиде в средата на стаята. Искаш ли нещо за пиене? Попита тя и грациозно се отпусна върху един стол. Би било много любезно от твоя страна. Отвърнах аз по-скоро по инерция. Осъзнах, че ръката ми още виси глупаво във въздуха и я спуснах настрани. Тя махна към близкия стол и аз седнах на него. Гледай сега. Дена взе едно малко сребърно звънче от близката маса и го разклати леко. Седне, вдигна ръка. И започна да отброява на пръсти. Сгъна палеца, после показалеца. Преди да стигне до малкия пръст, на вратата се почука. Влез, обади се Дена и добре облеченият портиер отвори вратата. Мисля, че бих пийнала малко топъл шоколад. А квоте, тя ме погледна въпросително. Топъл шоколад звучи чудесно, отвърнах аз. Портиерът кимна и изчезна, затваряйки вратата след себе си понякога го правя само за да го накарам да дотича, смутено призна Дена и погледна надолу към звънчето. Чудя се как успява да го чуе. Известно време бях убедена, че стои в коридора сухо, долепено до вратата ми. Мога ли да видя звънчето? Попитах аз. Тя ми го подаде. На пръв поглед изглеждаше обикновено, но когато го обърнах наопаки, видях малка, ситно изписана сигалдрия върху вътрешната му страна. Не подслушва, рекох аз, и подадох обратно звънчето. Долу има още едно звънче, което звъни едновременно с това. Как? Попита тя и след това сама отговори на въпроса си. С магия ли? И така можеш да го наречеш. С това ли се занимаваш там? Тя кимна с глава по посока на реката и университета зад нея. Изглежда малко, безвкусно. Това е най-лекомислено използваната си гълдрия, която някога съм виждал, съгласих се аз. Дена избухна в смях. Звучиш толкова обидено, отбеляза тя и добави. Сигалдрия ли се нарича? Изработката на нещо такова се нарича Изобретяване, обясних аз. Сигалдрията е писането или гравирането на руните, благодарение на които то проработва. Очите на Дена светнаха при тези мои думи. Значи е магия, когато пишете неща, попита тя и се приведе напред на стола си. Как действа? Поколебах се не само защото отговорът не беше прост, а и защото в университета имаше много недвусмислени правила за споделянето на тайни, свързани с Арканом. Доста е сложно, отвърнах аз. За щастие в този момент на вратата отново се почука и нашия чоколад пристигна в чаши, от които се надигаше пара. При миризмата му устата ми се напълни с слюнка. Мъжът остави подноса на близката маса и си тръгна, без да каже нито дума отпих и се усмихнах при усещането за лепкава сладост. От години не съм пил топъл шоколад, признах. Дена взе своята чаша и огледа стаята. Странно е, като си помислиш, че някои хора цял живот живеят по този начин. Замислено отбеляза тя. Не ти ли харесва? Попитах изненадано аз. Харесвам и шоколада, и ярфата, отвърна тя. Но мога да мина без звънчето и цяла стая, в която просто да седя тя се намръщи и устните й леко се свиха. А и мразя да ме пазят, като че ли съм някакво съкровище, което някой може да се опита да открадне. Не искаш да те ценят, така ли? Тя присви очи на тръба на чашата си, сякаш не беше съвсем сигурна доколко сериозно е зададен въпросът ми. Не ми харесва да ме държат под ключ, поясни тя с мрачна нотка в гласа. Нямам против да получавам стаи, но те всъщност не са мои, ако не съм свободна да идвам, и да си отивам когато пожелая. Повдигна вежди при тези думи, но преди да успея да кажа каквото и да е, Дена махна небрежно с ръка. Всъщност не е точно така, въздъхна тя. Но нямам никакво съмнение, че Келин е в течение какво правя. Знам, че портиерът му казва кой идва да ме търси. Това малко ме гложди. Тя се усмихна криво. Предполагам, че звучи ужасно неблагодарно, нали? Съвсем не, отвърнах аз. Когато бях по-млад, трупата ми пътуваше навсякъде. Но всяка година прекарвахме няколко цикъла в имението на нашия покровител, като изнасяхме представления за неговото семейство и гостите му. При спомена за това поклатих глава. Барон Грейфилоу беше любезен домакин. Седяхме на собствена маса. Той ни даваше подаръци. Не довърших, припомняйки си полка от мънички уловни войници, които ми беше подарил, и разтърсих глава, за да се оттърся от тази мисъл. Но баща ми ненавиждаше това. То го изнервеше. Не можеше да понася мисълта, че трябва да задоволява нечии прищевки. Да, възкликна Дена. Точно това е. Ако Келин ми каже, че може да ме посети в определена вечер, внезапно изпитвам усещането, че някой е заковал единия ми крак за пода. Ако си тръгна, това би било твърдоглаво и невъзпитано, но ако остана, се чувствам като куче, което чака край вратата. За момент седяхме мълчаливо. Дена разсеяно въртеше пръстена на ръката си и светло-синият камък проблясваше от слънчевата светлина. И все пак, отбелязах аз, като се огледах наоколо, стаите са хубави. Хубави са, когато ти си тук, отвърна тя. Звезда, звезда, звезда! Няколко часа по-късно се изкачвах по тесните стълби зад един месарски магазин. Във въздуха се носеше всепроникващата миризма на гранясала мас от уличката долу, но въпреки това аз се усмихвах. Един следобед, прекаран на саме с Дена, беше рядко удоволствие и походката ми бе изненадващо лека за някой, който се готви да сключи сделка с демон. Почуках на масивната дървена врата в края на стълбището и зачаках. Никой от лихварите на сдружението не би ми отпуснал и пукнато пени – но винаги имаше други хора, готови да заемат пари. Поетите и други романтици ги наричат медните ястреби или мошениците, но по-подходящото название е гаелети. Те са опасни хора и умните люде стоят далеч от тях. Вратата се открехна едва-едва, а след това се отвори широко и разкри млада жена с лице на фея и жълтеникаво червена коса. Квоте! възкликна Деви. Безпокоях се, че може и да не те видя този семестър. Влязох вътре, а домакинята залости вратата зад мен. Широката стая, без прозорци, ухаеше на плодове си нас и мед, което беше освежаващо след вонята на уличката. Едната страна на стаята бе заета почти изцяло от огромно легло с балдахин и тъмните му завеси бяха дръпнати. В другата половина имаше камина, голямо дървено бюро и лавица, почти запълнена с книги. Хвърлих око на заглавията, докато Деви заключваше вратата този екземпляр на малка в нов ли е? Попитах аз. Нов е, потвърди тя и се приближи, за да застане до мен. Един млад алхимик, който не можа да уреди дълга си, ми предложи да си избера нещо от библиотеката му, за да си уредим сметките. Деви внимателно издърпа книгата от рафта и ми показа дълновидност и проверка с златен лист на корицата. Тя вдигна поглед към мен и ми се охили деволито. Че Олисия, не съм, отвърнах аз, тъй като исках да уча от нея за приемните изпити, но не успях да намеря екземпляр в книгохранилището. Само съм чувал за нея. Деви сякаш се замисли за момент и след това ми я подаде. Когато я прочетеш, ела пак и ще я обсъдим. Напоследък съм печално лишена от интересни разговори. Ако разговорът ни е интересен, може да ти заема и друга книга. Щом като книгата се озова в ръцете ми, тя леко почука с пръст по корицата й. Тази книга струва повече от теб самия, предупреди ме тя и в гласа й не бе останал и помен от закачливия й тон. Ако ми я върнеш повредена, ще ти потърся сметка. Ще бъда много внимателен, уверих я аз. Деви кимна, сетне мина покрай мен и се отправи към бюрото. Добре тогава да минем към работата. Тя седна. Май идваш в последния момент, попитаме таксата за обучение трябва да бъде платена до утре преди обяд. Живее опасно и вълнуващо, отвърнах аз, като прекусих стаята и седнах срещу нея. И колкото и възхитителна да намирам компанията ти, надявах се да не се възползвам от услугите ти този семестър. Как е таксата ти за обучение като Ре, Лар? Попита тя много значително. Тежък ли беше ударът? Това е доста личен въпрос, отбелязах аз. Деви ми хвърли прям поглед. Готвим се да влезем в доста лични взаимоотношения, изтъкна тя. Не мисля, че с въпроса си прекрачвам допустимата граница. Девет и половина, казах аз. Мислех, че си по-умен и сум тя подигравателно тя. Никога не съм плащала повече от седем, когато бях ре, лар. Имала си достъп до архива, подчертах аз. Имах достъп до изобилие от интелект. Сухо заяви тя. Освен това съм сладорана. Тя се охили, и на бузите й се появиха тръпчинки. Лъскава си като ново пени, признах аз. Никой мъж не може да ти устои. На някои жени също им се подкосяват краката. Похвали се тя и усмивката й се промени от очарователна на палава и даже почти порочна. Тъй като нямах ни най-малка представа как да отговоря на това, реших да премина към по-безопасна тема. Опасявам се, че трябва да заема от теб четири таланта, рекох аз. А, отвърна Деви внезапно станала делова и подпря ръце върху бюрото. Опасявам се, че напоследък направих някои промени в начина си на работа. Сега вече давам само заеми от 6 таланта нагоре. 6 таланта. Дори не се опитах да скрия смущението си. Деви, този допълнителен дълг ще тежи на врата ми като воденичен камък. Тя въздъхна и въздишката и прозвуча, поне до някъде извинително. Ето какъв е проблемът. Когато давам заем, аз поемам известни рискове. Рискувам да загубя капиталовложението си, ако моят длъжник умре или се опита да избяга. Рискувам той да се опита да се оплача от мен. Рискувам да ме съдят по закона за желязото или още по-лошо, по този на сдружението на лихварите. Знаеш, че аз никога няма да направя нищо такова, Деви. И все пак такива са фактите, продължи тя. Моят риск е еднакъв, независимо дали заемът е малък или голям. Защо да го поемам за малки заеми? Малки, попитах аз. Мога да живея цяла година с четири таланта. Тя почука по бюрото с пръст и сви уста. Гаранция, обичайната, отвърнах аз и се усмихнах с най-пленителната си усмивка. Безграничният ми чар. За безграничен чар и три капки кръв мога да ти заема 6 таланта при стандартните ми условия. И сум тя не тактично, Деви. 50% лихва за срок от 2 месеца. Деви, опитах се да и се подмажа аз. Какво ще правя с допълнителните пари? Вдигни празненство, предложи тя. Прекарай един ден в токата. Участвай в някоя игра на фаро с високи залози. Фарото, отбелязах аз, е данък за хората, които не могат да изчисляват вероятностите. Тогава направи банка и събирай данъци, свираме не тя. Или си купи нещо хубаво, и го облечи следващия път, когато дойдеш да ме видиш. Тя ме огледа отгоре до долу с опасен поглед. Може би тогава ще съм по-склонна да се споразумеем. Какво ще кажеш за 6 таланта за един месец при 25% лихва? Попитах аз. Деви поклати глава, но в жеста и нямаше грубост. Квоте, уважавам желанието ти да се пазариш, но нямаш с какво. Тук си, защото си безпомощен. А аз съм тук, за да се възползвам от това, тя разтвори ръце. Така си изкарвам прехраната. Това, че имаш сладко лице, всъщност не променя нищо. Погледът ти стана сериозен. А и ако някой лихвар беше готов да ти обърне внимание, аз нямаше да очаквам ти да дойдеш тук само защото съм хубава и харесваш цвета на косата ми. Цветът е очарователен, полъсках и аз. Ние с огнено червените коси трябва да се подкрепяме. Така е, съгласи се тя. Аз предлагам да се подкрепяме при 50% лихва за срок от 2 месеца. Добре, склоних аз и се отпуснах на стола си. Ти печелиш. Деви ме дари с очарователна усмивка, от която тръпчинките и се появиха отново. Бих спечелила само ако и двамата играехме наистина. Тя отвори едно чекмедже и извади малко стъклено шишенце и дълга игла. Протегнах ръка, за да ги взема, но вместо да ги плъзне по масата, тя ме изгледа сега като се замисля може да има и още една възможност. И аз бих искал да има друга възможност, признах аз. Последният път, когато говорихме, бавно каза Деви. Ти намекна, че знаеш начин за влизане в архива. Поколебах се. Наистина го намекнах. Тази информация би била доста ценна за мен, добави тя с престорена небрежност. Макар, че се опитваше да го прикрие, видях в очите и пламенен копнеж сведох поглед към ръцете си и не казах нищо. Ще ти дам 10 таланта веднага, без обикалки за Евидеви. Няма да е заем. Направо ще купя информацията. Ако ме хванат в книгохранилището, никога няма да кажа, че съм я получила от теб. Замислих се за всичко онова, което можех да купя с 10 таланта. Нови дрехи. Кълъв за лютнята, който няма опасност да се разпадне всеки миг. Хартия. Ръкавици за наближаващата зима. Въздъхнах и поклатих глава. 20 таланта, предложи Деви. И същите условия като на Сдружението за всички заеми, които можеш да поискаш в бъдеще. 20 таланта означаваше, че половин година нямаше да се безпокоя за таксата си за обучение. Можех да се занимавам със свои проекти в рибарника, вместо да се трепе с палубни фенери. Можех да си купя шити по поръчка дрехи. Можех да давам да ми перат дрехите, вместо сам да го правя. Аз колебливо си поех дъх. 40 таланта, жадно настоя Деви. Условията на сдружението и ще те отведа в леглото си. За 40 таланта можех да купя надена на дена нейна собствена полуарфа. Можех. Вдигнах поглед и видях Деви, която ме гледаше от отсрещната страна на бюрото. Устните й бяха влажни, а светло сините й очи напрегнати. Тя размърда раменете си напред-назад с бавното, Несъзнателно движение на котка, която се готви да нападне. Помислих си за Аури, която беше в безопасност и щастлива в онова долу. Какво щеше да направи тя, ако в малкото й царство нахлуеше непознат? Съжалявам, казах аз. Не мога. Влизането вътре е сложно. Трябва да участва и мой приятел, а не мисля, че той ще се съгласи. Реших да не обръщам внимание на останалата част от предложението й, тъй като нямах, и най-малката представа какво да отвърна на това. Настъпи дълго и напрегнато мълчание. Проклет да си, възкликна Деви накрая. Звучиш така, сякаш казваш истината. Така е, потвърдих аз. Знам, че е неприятно. Пусто да остане. Тя се намръщи и плъзна към мен по бюрото шишенцето и иглата. Ободох ръката си и наблюдавах как кръвта бликна, отърколи се под ми и падна в шишето. След като се събраха три капки, мушнах вътре иглата. Деви намаза запушалката с малко лепило и ядно затвори шишенцето. След това бръкна в чекмеджето и извади диамантено острие. Вярваш ли ми? попитаме тя, докато издълбаваше номер върху стъклото. Или искаш това да бъде запечатано? Вярвам ти, отвърнах аз. Но въпреки това искам да е запечатано. Тя изсипа разтопен восък върху гърлото на шишенцето. Притиснах сребърните си свирки върху него и оставих ясно забележим отпечатък. Деви бръкна в другочек медже, извади шест таланта и ги тропна върху бюрото. Жестът ти щеше да изглежда просто раздразнителен, ако очите й не бяха толкова непоколебими и гневни. Ще вляза там по един или друг начин, увери ме тя следена нотка в гласа. Говори с приятеля си. Ако ми помогнеш, ще ти се отплатя.